Има ли такова животно като интуицията? Тя базира ли се на нещо реално и обективно или е просто случайен набор от усещания с спорна успеваемост? Къде е мястото на интуицията и не е ли тя по-скоро предразсъдък, особено ако се използва формално в правораздаване и може би цялостно за взимане на важни решения? Не заедно с Мадлена Чинова и Стоян Ставро обсъждаме голямата тема на интуицията по един неинтуитивен начин. Приятно гледане! Доказателствената недостатъчност за един извод не може да бъде компенсирана в наказателния процес чрез преувеличаване на процесуалната стойност на налични доказателствени материали, нито с предоверяване на житейски опит или на интуиция, нито пък чрез заместване на липсващите доказателства с аргументи от общо морално, социално и прочее значение. Естествено, аз също си помислих между другото. Кое не е вярно, наистина? Кое не е вярно? Това е решение от 2016 година на второ наказателно отделение на Върховния касационен съд и най-важната думичка, която тук съм си болднал, е думичката, която всъщност ще бъде център в някаква степен на нашия разговор, и това е думичката интуиция. А както добре знаете, нашите подкасти практически започват с някаква ключова дума и оттам нататък нямаме никаква идея. Сега ще видим. Тук по интуиция ще го играем малко. Ние всъщност с Маден в легендарния предварителен разговор, нали, започваме да чепкаме всъщност какво аджеба искаме да кажем като интуиция. И Стояне, знам, че твоята любима част, така или иначе, от нашите епизоди, са до това да стигнем до някаква дефиниция. Не, какво е аджеба интуиция? Да. Сега, имаш някаква интуиция как би изглеждала тази дефиниция? Да. Жуто, замислял ли се, че дефиниция някакси може да се прочете и като нещо, което няма край или се дефинализира? Тоест, всяка дефиниция е безкрайна. Така че ние може да даваме безкрайни дефиниции за интуицията и аз предполагам, че това ще се случи на база на предварителния разговор, защото се оказа, че Мадлен всъщност някаква степен даже отрича изобщо необходимостта от даване дефиниция на едно такова празно понятие като интуиция. Не. Много яко, че говорим вместо нея вече. Да, 2 минути. Ако знаеш какви неща ми каза Мадлен, пък в другия разговор. Всичко ще си кажем ние за нея, какво ни е казала. Но аз ще използвам една дефиниция, която ще дам възможността да боре това, което преразказах, че тя е казала. От речник. Способност за несъзнателно проникване в същността на явленията. Като синоним дават прозрение. Плюс това искам само да кажа, че ако пуснете интуиция в YouTube, ще ви излезат такива невероятни видеа, че може да ви се зависи свят от това как трябва да се свързваме през съзерцание, всякакви техники на дишане и прочее, с духа, висшите същества и прочее. Че просто наистина ще се изгубите в това, тая способност за несъзнателно проникване в същността на явленията. Но нека Мадлен сега. А какво ще кажеш за израза женска интуиция? Да, абсолютно. Също много любим, супер любим. Мен ми се разтрепери цялата женска интуиция в момента. Затова според мен трябва някаква друга дума, обаче вече да си имаме женска интуиция, мисля, че е друга. Мъжкият интелект винаги се е противопоставил на женската интуиция. Те смятат за две противостоящи понятия. Психология някой ден ще ме довърши. Това е, но ми харесваш такъв бекграунд сексизъм, нали? Просто така има си го някъде в далечината. Естествено, той е навсякъде. Да. Добре, сега... Искаш дефиниция? Не, да пробваме! Ма не, защото първо да. Аз би трябвало да дам друга дефиниция на дефиницията, нали, за да тръгнем от някъде. Заповядай. Сега, хората, които се занимават с аналитична философия като мен, като чуят дефиниция, подскачат, защото това означава необходими и достатъчни условия нещо да бъде нещо си. Тоест, това означава да можем да поставим еквивалентност между два термина, така да се каже. Това търсим ние, като търсим дефиниция, търсим или поне правим опити да направим пълна синонимия между двете части на така изказването. И съответно, опита, аз това, което се опитах да направя в една от главите на дисертацията ми, беше да се опитам да видя дали може да се потърси някаква добра дефиниция на интуиция. Строго погледнато, дефиниции на интуиция има много. Ама то това е част от проблема. Че дефиницията на интуиция не е една и тази, която ти е прочета от речника, например, на мен лично ми напомня на... Аз в началото на всяка учебна година давам на студентите ми едно упражнение да си дефинират основните понятия, с които работим през цялата година. И сега в края на годината им давам да го направят пак, за да си сравнят собствените дефиниции и те никога не съвпадат.
никога не са същите. Но... Това е добро. Да, това, което ми прочета от речника, много ми напомня в някакъв смисъл на това, което много често виждам в листовете на своите студенти. Интуицията се дефинира като шесто чувство, като проникновение, прозрение, предчувствие, но нали, винаги с този мистичен... Mm-hmm. Езотеричен. Да, езотеричен, комутативен елемент, нали, такъв... От сега трябва да кажа, че когато философите говорим за интуиция, все пак нямаме нищо такова предвид, дори Брексон. Mm-hmm. Е, Платон, Сократ си е смятал, че това е припомнене на формите от душата. Това също е доста езотерично. Но, да, както и да е. Под полата на вселената. Припомнене на формите. Това не е ли? Оттам тръгнало все пак, то е езотеризъм. Нали? Наистина е нещо дълбоко. Ето не говорят за интуиция, стриктно погледнато, нали, в смисъл. В Платоновите диалози аз не мисля, че се използва термина интуиция. Припомнянето на формите в платонизма в някакъв смисъл очаквано, нали? Ако душата е вечна, както се допуска, т.е. ако прием тази предпоставка на Платон, това не е чак толкова странно. Не да знам. Това е просто да имаш морален реализъм, да имаш обективна красота, обективно добро. Днеска тък му си говорихме с един от курсовете, на които преподавам за това. Въобще не е толкова странно да смяташ, че примерно като има красив кон, красива жена, красива кола, красиви чаши, има някаква обща идея за красота, на която отговарят тия неща. Не е толкова езотерично, според мен. Може би не е чуждо 21 век, но според мен е било доста близко до здравия разум за човека на античността. Еми, интуитивно. Но да е някаква достъп до истинност не от физическия свят, а от нещо, да, което е мисловно. Това са философските истини в света на Платон, се намират в света на идеите. Тоест, за истините за абстрактните въпроси, понеже те по дефиниция абстрактните въпроси някакси се решават по друг начин, и трябва да се решат чрез интелектуално съзерцание, така да се каже. Което вече има нещо общо с рационалните интуиции в философията. Защото, примерно, една от дефинициите за интуиции е, че интуициите са така начините интелектуални нагледи. И те се сравняват с перцептивния наглед. Примерно, сравняват с това как ни изглеждат нещата в света. По същия начин могат да ни изглеждат нещата интелектуално по някакъв начин. По аналогия. Нали, с перцептивния наглед. Там вече интересно мога да кажем, че хванете всяка една математическа аксиома, какво я прави вярна, какво я прави обоснована, ми нейната интуитивност, да речем. Защо две успоредни прави никога не се пресичат? Ами защото... Са успоредни. Да, защото са успоредни. Защото част от самото ни мислене за успоредни прави не позволява ние да ги мислим като пресичащи се. И в този смисъл интуицията е просто способността ни да разиграваме някакви мисловни сценарии и да извикваме интуиции от тях. Добре, но в този пример, който даваш, това не е ли по-скоро по линия на I find these truths to be self-evident? Нали? Мисля, някои неща, които са по-скоро очевидни. Това е дефиницията на Робърт Ауди, който е един от най-големите съвременни интуиционисти. В смисъл self-evidence или самоочевидността е първата характеристика на така наречената философска интуиция. И там вече това е традицията, която продължава от шотландското просвещение. По-скоро от шотландското просвещение и философията на здравия разум. Там тръгва тая работа с самоочевидността. Въпреки че нещата са различни, продукт на здрав разум е, че не трябва да се пуши в библиотеката, защото могат да се запалят книгите и да изгорят. И това е нещо, което човек знае благодарение на здравия си разум и няма нужда много да го обосновава. Но това е различно от все пак тия интелектуални нагледи, за които говори Робърт Ауди, да речем. Но това също е различно от... Не знам, аз може би съм на страната на обикновения човек, който няма достъп до свърхестественото и не е жена. За целта на примера, защото просто не съм. Но може да прави с думата интуиция в някакъв много конкретен смисъл. Нали? Представи си, прибираш се вкъщи и съответно приятелката ти е неочаквано тиха нали, в конкретно този момент. И съответно ти нямаш конкретно някаква причина да предположиш, че има някакъв проблем, ама по-вероятно е да има някакъв проблем. И това го взимаш като решение, не е толкова рационално да хванеш да направиш анализ на ситуацията, да зададеш серия въпроси, нали, да пуснеш някакво допитване и така нататък. А по-скоро, нали, това го преценяваш на секундата, че тук има нещо
И Саша, внимавам, нали, няма да издавам прекалено много звуци с краката си. Нали, ще ходиш, ще сипа първо по едно вино и ще видим какво става. Нали, смисъл по-скоро. И няма нищо мистично в това нещо. Пак е свързано с физическия свят, но просто то ти е някаква евристика, която, нали, пиома, в този случай има нещо обективно, което можеш да набележиш, нали, ако решиш. Но има много случаи, в които просто не е прогледно. Нали, просто преценяш, че... че, нали, просто ситуацията е странна, не можеш да си го обясниш. Защо обаче тук сега трябва да правят други неща? Да? Супер, да, супер. Е, това са суровите интуиции. Значи, има една сфера, в която има сравнително ясна и добра дефиниция за интуиция, и това е неврофилософията и въобще невронауката. Там, като се говори за интуиции, става дума за fast and frugal judgments. Или т.е. тия изводи, които се правят, така да се каже, без въобще да си даваме сметка на фона на какви предпоставки ги правим, на фона на какво ги правим. Ние естествено приемаме някакви предпоставки. В случая това е очевиден индуктивен извод. Обикновено приятелката ти не е мълчалива, обикновено е шумна, забавна и така. Прибираш се, има нещо необичайно. И ми веднага можеш да изведеш индуктивно, че нещо не е вред в ситуацията, така да се каже. Естествено, предпазливо е да се подходи внимателно. Но това определено не е, според мен, това, за което се говори в речниковата дефиниция, защото ти не просто имаш предчувствие, ти виждаш, че нещо не е наред, съвсем буквално, така да се каже. И можеш много бързо да направиш извода, без да се налага много да мислиш по въпроса. И в този смисъл, да, има нещо такова в литературата за суровите интуиции, но за съжаление това е най-малко разглеждания, най-малко разглежданата от философи специфична дефиниция. Така, примерно, когато говорим ние за философски интуиции, това е пар екселанс нещо различно. Ние предполагаме, че те са първо, на първо рационални, второ, нали, абсолютно осъзнати, абсолютно кристално ясни и даже могат да бъдат фундаментални, нали, на фона на тези. Особено е стана дом преди малко за моралната философия. Моралните интуиционисти смятат, че понеже имаме морални интуиции, които са прима фация обосновани, на фона на това може да правим цялата си морална философия. Тоест, тук ние по-скоро в този пример това го приравняваме на, примерно, Даниел Канеман, нали, има една книга там с Тверски за Thinking Fast and Slow, където имаш две системи. Точно така. Това по начин, по който го говорим, е System One. Точно така. Абсолютно. Сега, тамам, съвсем наскоро четох един интересен текст, в който точно като коментар към Тверски и Канеман се казва, че рационалните интуиции в философията са нещо като System 1.5. Но понеже това е много бутиков текст, нали, това не е някаква такава разпространена теза, но мисълта ми е, че препратката ти е много точна. Стандартно, точно тия сурови интуиции може да си ги представим като систем 1. Проблема е с другите, че другите са систем 2 от всякъде. В смисъл, рационалните интуиции в математиката, това, че едно математическо доказателство е вярно, нали, и те са вследствие на осмислене, да. Да. Но сега, какви са характеристиките, които се намират, примерно, при повечето интуиционисти, при дефинициите на интуиция? Аз съм намерила, да речеме, две или три характеристики, които се споделят от всички теории, които не стигат за дефиниция, но някакси могат да ни вкарат повече в филма за рационалните интуиции, така да се каже, в философията. Първата е така, и това може би най-важното нещо, че тези интуиции са неинференциално обосновани. Че те са самообосноваващи се. Не ти трябват някакви основания, за да бъде обосновано това убеждение, което е интуитивно. Примерно, прибираш се вкъщи, нали, това те споделят с суровите интуиции. Прибираш се вкъщи, виждаш тази ситуация, виждаш приятелката ти, нали, няма нужда по принцип да експлицитно да извеждаш това убеждение от нещо друго. Ти го правиш индуктивно в случая и аз като цяло смятам, че във всички случаи, дори с математическите интуиции го правиш, но като цяло идеята на интуициите е, че те са подходящи за фундамент на някаква система, защото са толкова очевидни, че са самообосноваващи се. Да речем, измъчването на малки бебета е погрешно. Някакси не ти трябват основания. В смисъл, ако те питат защо, ти ще кажеш как така, защо? Нали? Защото е така, нали? Какво значи? Какви сте аргументите? Нали? Да, за какво са ми аргументи за това? Нали? Тоест, това е първата характеристика, която някак си споделят. Втората е,
ужасна за превод дума на български, recalcitrance, която е неподатливост на контрол. Ти не можеш да се отървеш от тях. След малко ще ви го демонстрирам. Обещавам ви, че след малко ще ви го демонстрирам, но общото човек много трудно се отърсва от така наречените си рационални интуиции. Както ще видите след малко, дори когато види, че те са противоречиви една спрямо друга. Което е супер голям проблем за ето тази доказателствена стойност, която Стоян спомена. Защото ако философите работим с интуиции, което изглежда, че ние правим много често, и те тогава нямат евиденциална стойност. Не са хубави свидетелства, не са хубави като основания. От друга страна, е някакси важно да видим могат ли да бъдат основания, не могат ли. Могат ли да бъдат свидетелства, не могат ли. И очевидно в този член се допуска, че не могат да служат като свидетелства, което ние можем да поставим под въпрос, нали, днес. Да, и то ние стигнем, нали, до там. Става въпрос за съдия. Нали, за преценката на човек, който изпълнява ролята на съдия. Да. Но аз искам само да сложа още една интуиция, може би, която е свързана с тая по-езотеричната представа като дефиниция на интуицията. Представете си, че всъщност аз се отивам към къща, още никой не съм видял, не съм отворил вратата и вече знам, че нещо ще се случи. Трето, тази е според мен най-некомерциално продаваната. Нещо лошо, бе. Да, не, да, нещо ще се случи. Това е шестото чувство, дай предчувствието. Да. Ма това вече, не е нито това, за което Любо говори, нито за това, нито суровите интуиции, нито рационалните интуиции в философията. Звездите ми и оговорят. Това е всеки, така начета всекидневна интуиция, нали? Ние така му викаме на това, за което просто когато започва някакъв философски текст, ние казваме, имайте преди, че не говорим за това, нали? Сигурно с оглед на невробиологията би било много интересно да се изследва защо хората, какво се случва в мозъка на хората, когато смятат, че имат такива всекидневни интуиции. И най-вероятно е правено в интерес на истината, но аз честно казвам, с това не съм запознат. С това никога не съм се занимавала. Тия всекидневни интуиции ми се струват абсолютно, нали, също като всеки сам си преценя сами. Въобще не съм ги... Ето, да, в смисъл там... Тръгваме да търсим обяснение, нали, еволюционни биолози ще наредят там естествено, на верига, нали, с добри идеи. Пак, пак и като тези ти инференс може да се обясни, примерно ти може да забелязваш някакви неща, като се качваш асансьора, може да забелязваш някакви неща, които да не си даваш сметка, че забелязваш общо взето. Тия процеси са пак процеси от система едно, които ти не твърде бързи да ги... А може да е свързано също и с някаква по-висока чувствителност към неща, си по-тревожен пичага, нали, съответно, нали, неща просто те притесняват in general, нищо не се случва и те биват валидирани в един от 100 случаи, в които се случват. Нали? То... Ами аз така ще го кажа, аз такива всекидневни интуиции съм имала, когато страдах от разстройство на тревожност. Нали? Тогава съм притежавала такива, които естествено не са били в последствие нито обосновани, нито верни. Те са свързани с етимологията на думата, нали, нещо, вглеждане навътре в себе си, интуиция, нали, така че в някаква степен те според мен наистина са превзели, така да се каже, употребата на думата интуиция и се превърна нещо изцяло ирационално, защото повече хора разбират точно това. Вглеждам със себе си и изведнъж разбирам нещо, което няма никакво основание. Нали? Тоест не разчита някакъв опит и на някакви мои знания, макар и нали, сдъвкани в мен, защото аз искам да те питам точно това в този връзка. Дали има, какво е отношението на интуицията към опита, защото тук беше казано и житейски опит, към опита, това, че аз имам някакъв опит и затова веднага виждам, че що мълчи, ясна е работа. Ти самата каза, нали? Ясна е работа. Ясна е работа, къде отива. При този житейски опит, който по принцип е нещо, на което между другото правото разчита, когато възлага на съдята да реши един казус. Разчита на житейския опит, на правилата. Житейските правят този здрав разум до някъде, но той е различен. Наистина, житейски опит на съдята и здравия разум по принцип са две различни части от този процес. Да. Ма не, вижте, това, което ти каза сега е много важно, защото етимологията, старта дефиниция на интуиция пак е свързана с изглеждам се в себе си и намирам там нещо, което няма нужда от повече обосноваване. Казва с не трябва да измъчваме бебета е същия. Само, че това нещо, което намирам в себе си е така, защото това са интелектуално достижими факти, които не се променят в нито един възможен свят. Така да се каже, както и да стои света, човешкото мислене ще достигне до тия факти. Каквото и да стане, законите на логиката и на математиката няма да се променят. Каквото и да стане, ако има морални факти, нали, така да се каже, принципите на етиката ще бъдат същите. Това, ако сме морални реалисти, нали, съответно. Но идеята на старите, нали, рационалните интуиции е точно тая, че те са априори. Това, което наричаме философите априори обосновани, т.е. не зависят от житейски опит, не зависят от обстоятелствата, не зависят от емпиричните свидетелства, с които разполагаме. Тоест, самата им евиденциална база е различна. И тя е свързана с
способността ни да бъдем рационални същества и да правим рационални изводи. Тъй да се каже така устроено на човешкото мислене, че ние възприемаме, интелектуално възприемаме света по този интуитивен начин. Да, само да вметне, нали, една добавка, защото Кант, нали, със сигурност работи с интуицията, той е свързан с тази думичка, която използвате нагледи, особено за пространство, трансцендентален идеализъм и така нататък. Всичко е свързано. Обаче Кант отрича опита заради връзката с Хюм, казва, че това не е свързано с опита, докато ето виждаме, че има едно интерпретиране на интуицията, в която житейски опит на съдята му позволява той интуитивно да някакси да схване ситуацията, което е малко антикантианско. Това е Любо, това, да, което каза Любо. Аз пак казвам, има много голяма разлика между тия две употреби. Между суровите интуиции, както те се случват в неврофилософията, и тези процеси от система 1, които са всъщност просто tacit inference и които са абсолютно основани на индуктивни умозаключения, за които просто не си даме. Да, изцяло на опит. Изцяло на опит. Изцяло на това, което се е случвало преди. Съвсем друго е. Тук идва проблема за интуиционистите. Ако интуиционистите са прави, всеки, който схваща да речем математическите понятия, ще стига до едни и същи математически интуиции, които в математиката и в логиката, да речем по отношение на математическите и логическите закони, работи. Лошото е, че като стигнем до философията, нашите философски интуиции се разминават жестоко. Да речем, хващате който искате етически казус, най-популярно да речем проблема, троли проблема или проблема с мотрисата тролея или както искате там да го превеждаме. Много голяма част от хората имат, нали, в единия сценарий имат така речената утилитаристка интуиция, в другия сценарий имат така речената деонтологическа интуиция. И още, че дори един и същ човек има разминаващи се интуиции в различните сценарии. Ако допускането, че човешкото мислене просто така е устроено и интелектуалните ни нагледи просто са такива, изглежда, че не е еднакво устроено. Изглежда, че интуициите на различните хора могат да се разминават. И сега, примерно, аз миналия път мисля, че ви споменах, че съществува такова животно като експериментална философия, но от 2010 година експерименталните философи тестват интуиции. Това е с което се занимават тия хора през цялото време. Проучват интуиции, нещо като социална антропология. Ебати якото. Да, доста е готино между. Искам тая работа между. Ние сега ще имаме един гост, аз ще ви кажа после, от един експериментален философ, ще идва тук в септември. Яко. Но общо взето, това, което те правят, е да показват именно с оглед на даден казус как се разминават интуициите. И примерно има един много популярен казус в епистемологията, така наречения проблем на Гетие, който обръща целият начин, по който правим епистемология. И всички смятаме, до 2010 година, всички смятаме, че някакси споделяме едни и същи интуиции за този казус. Е, какво става? Излизат въпросните хора, нали, Никълс, Стич, и още един изследовател, излизат с данни, че примерно азиатски говорители не споделят тази интуиция, защото, нали... Те за какво става въпрос? Можеш само да разкажеш. Те убиват бебета, Стояне. Това е... Мога, ама не знам дали няма да разводним много темата. Добре. Това е великият проблем на Гетие. Той е цяла серия от Гетие проблеми. Айде ще ви кажа най-простия, който всъщност не е в статията на Гетие. Статията на Гетие е едно нещо, ето е 3 страници. Но понеже неговите два казуса ще изискват повече обяснение, ще хвана казуса на Ръсъл от преди това, от който се вдъхновява той. Нека да си представим, че тук има ли часовник някъде. Представете си един голям хубав стенен часовник, наред от тия с стрелките. Да, който винаги до сега ви е служил вярно, винаги е бил точен, нали, може да разчитате на него и така. Тоест имате всички основания да смятате, че този часовник работи. Минавате покрай часовника, но, както се казва, по случайност той точно в този момент е спрял. Но също така по случайност, ако стрелките показват 6 часа, също така по случайност са 6 часа. Тоест 12 часа след като е спрял. Точно 12 часа след като е спрял. Тоест, не знам дали 12 часа след като е спрял. Виждаме го, нали, той показва 6 и всъщност са 6. И естествено ние формираме убеждение, а 6 часа трябва да излизам. Което според класическата дефиниция е обосновано истинно убеждение, както си говорихме миналия път. Нали, по Платоновата дефиниция това е обосновано истинно убеждение. И сега в Гетие казусите се пита, знание ли е обаче? Точно така. И западната интуиция не, защото е продукт на епистемичен късмет. Това е просто познавателен късмет. Абсолютна случайност е, че когато минавам покрай часовника, той показва толкова, колкото, нали, всъщност е часа. Спрелият часовник показва два пъти на ден вярно време, нали така се казва? Така е, точно, да. И всъщност спрелият часовник два пъти на ден не е спрял часовник. И аз го виждам в този момент. И
тези дитие казуси, те са редици такива, mm-hmm. това са казуси, свързани с познавателен късмет или епистемичен късмет, случаи, в които благодарение на щастливо стечение на обстоятелствата, въпреки че аз имам основания, тези основания не са свързани mm-hmm. с знание, mm-hmm. но аз по класическата дефиниция изглежда, че знам, въпреки че това противоречи на всичките ни интуиции за знание, mm-hmm. на нашите да, но ето източните говорители, примерно, които са тествани, ни 54% от тях смятат, че няма никакъв проблем, да. Mm-hmm. Което е един голям процент. Mm-hmm. Отделно казва се, че всъщност има разлика между хора от различни социално-икономически прослойки. Че има разлика между... За други експерименти, не за примерите mm-hmm. на Гетье, за други експерименти се оказва, че има много голямо значение така начините фрейминг и ордер ефекти, в каква формулировка и в какъв ред се дават казуси, за да се тестват интуиции, защото аз ако започна с най-силния казус, след малко ще видим кой е в тролите най-бруталния, но ако започна от най-бруталния, след това и вие примерно на най-бруталния казус кажете не, няма да го направя, след това на следващите, като хванете патърна, нали, като хванете преликата с най-тежкия казус, това естествено ви правим да отговаряте по друг начин. Тоест, това, което аз тръгнах да изпиша, защото исках с две неща да сравня интуицията с опита, от една страна житейски, така че това не е задължително. Тоест, в някаква степен има ето те две системи, за които и Любо каза. Тоест, възможно е да има такива, които разчитат на опита интуиции, нали, и други интуиции, които всъщност не са свързани с опита, ми са по-скоро идеалистични. Има ли това? Що е идеалистични? Чакай, рационалистични. Рационалистични, да, но степен на трансцендентални, нали, в някакси. В смисъл, т.е. извън опита. Чакай. Сега не е задължително изобщо да са идеалистични, защото математическите платонисти биха казали, примерно, че нали, математическата интуиция може да ни разкрие математическите факти. Това не е идеализъм. Това е абсолютен математически реализъм, да речем. Да, но ги няма в... Нали, ни никога няма да... Тая индукция никога няма да е пълна, за да разберем, че наистина всички линии са успоредни. Ето не е индукция според тях. То според тях е друго нещо. Да, да, но не идва от опита. Нали, смисъл, това нещо няма как да го докажем с опита. Да, тоест, не. Антиемпирични, да ги нарека. Тоест, едните са свързани с житейски опит, другите са свързани с други основания, които нямат нищо общо с опита. Нали, не, така. С разумното разсъждение, с рефлексията са свързани. Да, тоест, нали, няма връзка, така да се каже, между опита и интуициите. Съществува това е теорията. Това е теорията. Затова е интересно това, което показва експерименталната философия, защото изглежда, че не просто така начиният опит на индивида има някакво значение, но има значение буквално социалната среда, в която го пуснеш да вирее. Дори за неща от рода на между другото морални интуиции. Нали, има интересни разминавания, които те са изследвали. Но също така, както видяхме от ефектите на подреждане и организация на казусите, естествено има значение в какъв ред ще ги тестваш тези интуиции, за да... Защото това може да ги промени. Може да ги манипулира. Някакъв смисъл. Да. И другото ми, което исках да го разгранича от опита, може би това ще стане и с този мисловен експеримент, за който казвате за тролеите, е отграничението от предразсъдъците. Защото предразсъдъците, нали, някой нарича, нали, това не са когнитивни иллюзии, нали, съвсем, но те работят. Тоест има някакъв ефект, който те постигат и заради който хората ги използват. Не случайно има точно този тип предразсъдъци. Така че, даже в някаква степен житейския опит води до формирането на определен тип предразсъдъци, които ни вършат работа и ни са полезни. Много рядко, нали, те се чупят. Нали. И това нещо го виждаме и при съдиите. Нали. Виждаме го това нещо като нещо, което трябва да се избегне. Субективизма на съдия трябва да бъде смачкан, т.е. неговите предупреждения, житейски опит, дори интуициите трябва да бъдат извадени от играта, за да може той да е максимално обективен. Но когато той стане максимално обективен, нали, в смисъл, той губи този целият инструмент, който е свързан с интуицията и затова тя остава на някакси лошото нещо, което той може да направи. Та, как се отнасят към предразсъдъците и интуициите? В смисъл, интуицията е някакъв добър предразсъдък, нали? Или всъщност има разлика, която е изключвено от друго? Кои интуиции? Рационалните ли са? Рационалните. Никак не се отнасят към предразсъдъците. Да. Значи рационалните интуиции са интуиции за приложение на абстрактни понятия. Предразсъдъците са суровите. Съвсем реални, така да се каже, поведенчески аномалии на даден индивид и начини, по които той се държи и формира диспозиции спрямо други индивиди, така да се каже. Които могат да са морални интуиции пак? Значи,
Предразсъдъците могат да повлияват моралните ни интуиции, най-вероятно, но са нещо различно все пак. Не са самите те морални. Не са самите морални интуиции, защото моралните ти интуиции са интуицията ти за това как да прилагаш понятието добро. Нищо повече. Тоест, моралните интуиции са интуиции за това какво е добро, какво е правилно и прочее. Предразсъдъка може да е в някакъв смисъл свързан с такива тейсити инференси, но е по-генерален от ситуацията с приятелката ти. Примерно предразсъдъка би бил, ако всяка жена, която изглежда по този начин в метрото и така, така ти вече започваш да асоциираш с проблем. Сърдита, нали, и така, така. Тоест, ако на фона на индуктивен опит с едно хикс, да речем, почнеш да го генерализираш това, понеже това е наивна индукция, то може да спре да работи. И тогава се превръща в предразсъдък и се свързва с стереотипизация някаква. Да речем, това е готино при съдиите. Хващаш, ако съдията забелязва, че има някакъв профил на българския обърджия. Да речем, има някакъв стандартен начин, по който изглежда българския джипчия. Изкуствен интелект да го създаде. Той е модел. Това е още по-лошо. Добре. Ако искаш, ще стигнем до там. Но... Да. Не, говорим в житейски си опит. Съдията наблюдава различните джипчии, които се явяват пред предразсъдък. Него. Да. И той може да не го прави въобще съзнателно. Да. Но той наблюдава, примерно, че всички те имат, айде да речем, всички те имат, чакайте, няма никой от вас, нали, козия брадичка. Не. Всички се с гола глава, да. Или, примерно, повечето джипчии, които се явяват пред него, са с... Или какъв си етнически происход. Да, бе, дайте да ползваме по-практическите примери. Нали? Смисъл е просто, не знам, негри, цигани и прочие. Етнически происход, да. Да, смисъл. И някакъв ужас. Нали? Аз казах нещо ти го... Да. Не, защото много интелектуално почна да звучи. Нали? Те хората такъв тип евристи ги ползват. Представители на определено малцинствена група. Така. Ще кажа аз, но хубаво, нали, наблюдават нещо такова. Да. Без... абсолютно без те да си дават сметка, това може да се превърне в предразсъдък, който те да прилагат към следващия, който си яви, защото това, нали, вече се превръща в генерализация. Хората, които изглеждат така и се явяват в моята зала, са джипчии. Те вече са виновни. Ако някой ми се яви в моята зала и изглежда по този начин, още преди да чуя свидетелствата по случая, аз вече смятам, че той е джипчия, защото отговаря на на тези характеристики. И сега философия на възприятието, това му викаме когнитивно проникване. Да, превод да потресаващ. Cognitive penetration. Cognitive penetration е английския термин, така че също не е много, нали? Но всъщност това е идеята, че... А в кое проникнал да е? В казуса? Съдята един вид вече е решил преди да почне разговора. Не, идеята е, че убежденията ти могат да ти променят начина, по който възприемаш... Реалността, да. Да. Примерно, ти вече имаш предразсъдъчното убеждение, че хората, които изглеждат по този начин, са престъпници, влизат и нов и ти вече го възприемаш като престъпник. Добре, само секунда, защото според мен, но аз заради това се опитах тук това да го проговорим, а разлика между това принципно как възприемаме света, дали ще е някакво морално убеждение или не, то е свързано с някаква физическа въплътеност, с някаква евристика, която ние сме акумулирали вследствие на нашите гени, взаимодействието с средата и прочее. И съответно ние имаме тия уклони. Оттам нататък, дали ще аз возейки се в асансьора с някой друг, нали ще получи някакво впечатление, че тук нещо не е както трябва и така нататък. И мога предприема някакви мерки, ако почвам да бъда ограбен, примерно и така нататък. По същия начин ти можеш това го дръпнеш и в двете посоки. Нали? Мога да отидеш, ти си съдията, който, нали, идва съответно там малцинствена група и така нататък. И съответно приемам, че съответно нали, той някак да не е виновен. Виж го. Нали? Да. И в другата посока можеш да отидеш към нещо доста по-практично. Е то, което е питомния пример, който ти дал. Нали? Усещаш, че нещо не е баш наред, обаче нямаш достъп. Те са проявления на това, не са ли? Супер, ама ти не генерализираш питомния пример. Според мен това е разликата. Иначе реално това, което се случва като тейсити инференс, т.е. като когнитивни процеси, според мен не е супер различно това, което се случва. Изключая това, че не правиш категоризация и генерализация накрая. Но замисли се в питомния пример, ти просто на фона на твоя опит с определен човек заключваш, че този човек не се държи проблеми. По начина, по който ми този човек не се държи по стандартния начин, има нещо, което не е като хората, значи може да имаш проблем, естествено. Или просто нещо не е наред.
Което си е абсолютно легитимно заключение в този случай. Заключението на съдията не е легитимно, защото той всъщност не е чул свидетелствата по случая и само защото някой изглежда по даден начин, той го слага под общия знаменател на другите си джипчии. Нали? Okay. Но технически погледнато, и аз не съм чул свидетелствата по случая, нали, когато взимам това решение. Аз съм го направил без да го осмислям, без да го формализирам и така нататък. Mm-hmm. И в случая при съдията, нали, аз мога по някое време да си изкажа, нали, моя casual расизъм, mm-hmm. нали, да кажа, нали, всички цигани примерно са лоши. Нали, може да го кажа това нещо. Въпросът е, че нали, то едното вече влиза в осмисленето, нали, където аз да си го направя като част от моите принципи, идеи и така нататък, които защитавам пред обществото. Но в момента, в който аз го вземам като решение, аз мога изобщо да не мисля за тия неща. Мога да не съм осъзнат расист и съответно супер, да стоя и да си мисля, ах, още един е дошъл тук, нали? А просто може да съм си кежал расист, където просто по никакъв начин не ми стои това на предната част. Абсолютно, абсолютно. Идеята ми е, че в единия случай, което е осъзнато, нали, можеш да кажеш, че е нещо, което вече е станало като някакъв патърн и така нататък. Но в другия случай, където просто се държиш на база на това нещо, което е вследствие на опита ти или там както искаме да го наречем това, или впечатленията ти от физическия свят, и то пак ти влияе. Но единствената причина да го наричаме с друго име е тъй като мога кажем, че е нещо, което е много конкретно и ендемично. Аз ще да кажа, супер безсмислено е да вкараш в какво беше наредба, не знам си колко си това изискване, защото съдиите всъщност не могат да се отърват от предразсъдъците си. Те могат да правят всичко възможно да осъзнаят предразсъдъците си, но ние като човешки същества много трудно можем напълно да се оттърсим от тях. Нали, действието нещо, което можем да направим е да си задаваме. Може би да трябва. Да. Можем да си задаваме въпроса, добре сега, какви са ми основанията да мисля това? Дали е защото така съм свикнал, дали е защото така съм виждал преди? Тоест, единственото нещо, което мога да правим е да се опитваме малко по-осъзнато да търсим основания за убежденията си. Нищо повече. Ние не можем да напълно да кажем, не, аз сега ще бъда човек без предразсъдъци, нали, влизам в тая съдебна зала и съм напълно обективен. То звучи много хубаво, но реалният начин, по който работят когнитивните процеси на всеки един човек, просто не отговаря на това нещо. Невъзможно е да си този идеален съдия, без предразсъдъци. Агент, който издава идеалните съдни присъди на... Нали, на хората, които може да се опитваш, нали, както в античната етика имаш дължимото, може да се опитваш да гониш дължимото, но трябва да си наясно, че никога няма да. Да, между дълг и задължение. Задължението може да се го изпълниш, но дълга никога. Нали, да. В философската интерпретация на това. Но ако наистина разликата, сега пак ще грубо ще генерализирам това, което каза, между интуицията и предразсъдъка е в тази генерализация. Нали, така, долу-горе, между суровата интуиция. Суровата, да. Окей, рационалните интуиции ги оставяме на страна, защото те са друга бира. Така. Но суровата интуиция, която е свързана с опита, нали, все пак, някакъв опит, има емпирика в тази интуиция. Тя идва от индукции, които не са завършени, но все пак работят, защото са достатъчни. Имал съм достатъчно примери, грубо казвам. Когато ги генерализирам, този ги отнесъл от конкретна ситуация, конкретния казус, конкретния човек към всички, които наподобяват този, нали, да правя тая аналогия, генерализирам за всички, нали, пак казвам, то тогава това се пръща в предразсъдък. Нали, долу-горе бихме могли да кажем, че това е мутацията на една интуиция, която се генерализира и по този начин се опоручава в предразсъдък. Нали, така? Но се генерализира несъзнато, пак по това, което говорихме. Да, несъзнато, но... Виж сега, обикновено ако се генерализира това наистина на малък брой, т.е. на недостатъчен брой примери, защото ти като се замислиш, нали, сега и в науката хората генерализират на фона на научно наблюдение. Това искам да кажа. Но там все пак предполагаме някакви каузални връзки. Тук идеята е, че на фона на случайна корелация генерализираш. Добре. Тоест, той не е джепчия, защото има, да речем, козия брадичка. Айде с малцинствените групи е малко по-сложно. Защото малцинствените групи все пак живеят в определени социални условия. Там можем да кажем, че това може да ги направи джепчия и така. Аз говоря за неща от одна, буквално тези с кози брадички, значи са джепчии. Да. Тоест някакъв стил на обличане, стил на... Айде, по университет, това, което е много популярно сред някои по-възрастни колеги... Чувала съм много пъти да се възмущават от това как млади колеги имат татуировки. Mm-hmm. Това е абсолютна класика. Нали? Yeah, възмущението за това как може такива с извинения тапаци, нали, татуирани да ми се разхождат из... Да. Алма матер. Да.
Тоест, само да завърша това, което исках да кажа. Тоест означава, че генерализацията трябва да е обоснована. Тоест, някаква степен предразсъдъка, или по-скоро обратно да кажа, интуицията е обоснован предразсъдък. Може да кажем, че това е, нали, свързано с темата, която ние път говорихме с когнитивния мързел. Нали, изобщо епистемичния мързел. Тоест, не сме положили достатъчно усилие в процес на генерализиране на тази интуиция, защото тя освен, че се генерализира, тя се и рефлективно осмисля. Нали, другото нещо, което винаги върви с интуицията, е подсъзнанието, което може всичко това е ясно. Нали, махаме тази интуиция всеки дневна изобщо. Но все пак има един процес, нали, когато тази интуиция тръгва да работи, нали, ефективно, тя се осъзнава. Има рефлексия върху нея. Някой казва, да, това нещо. Сега може и да не е така, обаче, мене аз пък като замисля 20 пъти съм имал такива дела, ами 20 пъти като влезе такива хора с такива, значи, нали, може би трябва да съм внимателен да търся този тип проблем, който ще намеря тук, защото това ми показва опита. Нали, т.е. интуицията, и аз съм генерализирам, склонен съм, защото в крайна сметка това трябва да направя, но съм и внимателен, т.е. полагам, нали, такова когнитивно усилие, контраинтуитивно, нали, срещу моята интуиция, за да видя дали все пак доказателство няма да покажа нещо друго. Но аз вече, как да кажа, съм проникнал, не знам, моята реалност е проникната от това мое познание, което може би е било преди това подсъзнателно, интуитивно и така нататък, но аз бих могъл да го експлицирам и да го въведа като, как да кажа, обоснована генерализация. Сега, просто ме гаделичкаш да влезна в една ужасна епистемична тема за basing relation-и, т.е. за отношения на базиране на убежденията. Айде, супер любимия ми доста гнусен пример, нали, който ползвам всеки път, когато се опитвам да обясня тия отношения на базиране. Хващаме един съпруг и една съпруга. Оха. Така. И така съпругата получава N на брой свидетелства, че съпруга може би има извънбрачна афера. Той се прибира късно с червило по ризата, получава някакви странни смеси в 3 часа през нощта. Нали... Той записва подкаст със Стоян Ставрон. Винаги носа червило, винаги. Не, представете се, че има такава някаква редица доста добре утвърждаващи свидетелства, обаче към този момент съпругата е решила, че има доверие на мъжа си и тя абсолютно ги неглижира тези свидетелства. И някакси на фона на тези свидетелства, въз основа на тези свидетелства, на база на тези свидетелства, тя не формира убеждение, че съпруга я изневерява. А трябва. Нали? Не, да кажем, че това са свидетелства, които наистина биха потвърдили доста добре такова убеждение. И отива при майка си, която знае много добре, че мрази мъжа и в червата. Много го мрази. Тя е абсолютно наясно. Това е важно за интуицията, да. Също така знае, че майка й не е виждала мъжа и от 2 години и че майка й почти не излиза, да речеме. И майка й казва, виж сега, той е твоя пак хойка по други жени. Той ти изневерява. И вече въз основа на казаното от майка си, той е епистемичен авторитет, съпругата изведнъж формира това убеждение. Пуска мухата. Сега, то обосновано ли е в този момент? В този момент, в който тя е зарязала прекрасни свидетелства, въз основа на които е можела да го формира, и предразсъдъчната й майка е причината тя да... Това е като с часовника малко, не ли? Има някакъв късмет тук. Другия проблем е, че тя тук разполага с всички добри свидетелства, нали, да формира убеждението, но решава да не го направи въз основа на това, а въз основа на нещо друго. И така стигам пак до съдята и до хората с кози брадички, да речеме. Изроди. Да, сега, ако съдята смята, че свидетелството, че те са престъпници, е това, че имат козия брадичка, това просто е ужасно отношение на основаване на убежденията, защото това, обективно погледнато, наличието на козия брадичка просто не прави по-вероятно извършването на кражба. Тоест, това не е добър потвърждаващ фактор, че кражба ще бъде извършена. Вече липсата на финансови средства, живеенето в ужасна среда, в която средства няма, нали, глада и така, така, това са, може би, добри потвърждаващи фактори, които са добри свидетелства за това, защо се е наложила кражба на първо време. Мадлен, представи си, че всъщност тези хора са част от клуб, който се казва Кози Брадички. Нали? Реално това е група, прекудза.
Тогава ще е добър потвърждаващ. Окей, тогава ще е добър потвърждаващ. Въпрос на, значи въпрос на... Той, още никой не е разкрива. На базиращо футбол, отношение. Всички имат, нали, татуировка на големия си пръст. Нали, кой е то голям пръст, не знам. Аз пак давам примери безумни, но някак има татуировка на някакъв. Окей, примера е супер. И той ги вижда. Нали, един, втори, трети казус. Абе, те не могат всички да имат път на този пръст, нали, така татуировка. Идва още един със същата татуировка, която е супер специфична. Нали, айде, и казва, бе, той, що има същата, вече съм ги гледал тези неща. Я чая да внимавам тук, да не става просто за кражба. В същия момент прокурора му казва, ми тук е извършена кражба. Или убийство, да речем, по условно. Ама тогава това са чудесни свидетелства, които, това са чудесни свидетелства, които добре се свързват с това убеждение. И са осмислени. На всичкото отгоре, тук и тотално излизаме от идеята с интуиционизма, защото той абсолютно експлицитно сяда, мисли по въпроса, като един детектив започва да размишлява сега, каква е вероятността, мисли си, нали, ето този имаше, този имаше, бе, той дали не ги свързва нещо, примерно чува там от полицията, че всъщност има такава групировка и така, това си е съвсем стандартен. Кожите бърдички също може да стане. Това е съвсем стандартно. Същото нещо да го направиш, просто различна е степента на обоснованост, нали, в някаква степен. Може би ние изследваме доколко това е рационално и това е наша преценка. Тоест ние втори път съдим неговото съдене. Именно да, мета обаче съдене. Примерно цвета на кожата не е добър индикатор, защото имаш различни социално-економически имаш най-различни семейства от определена разцветка на кожата. Имаш семейства, които са много добре сложени финансово, имаш и такива, които не са. Имаш такива, при които има такива практики, имаш страшно много такива семейства, при които няма такива практики. Тоест, ето това вече е предразсъдък, защото няма добро отношение. Няма predictive value around тази информация. Да. Смисъл, именно. Тази че, информация не ти помага. Да го кажа по по-елементарен начин. Да. Тоест, просто няма връзка между това свидетелство, което ти приемаш като потвърждаващо убеждението ти и самото ти убеждение. Защото, примерно, убеждението ми, че в момента записваме подкаст, свидетелство за това не е, че се намирам в стая, в която има син килим. Нали? Мога да съм в стая с син килим, в която да не записваме подкаст. Но тогава няма да е пълна с расисти тая стая, нали смисъл? Съвсем друга стая ще е. Аз тук само едно нещо искам да адресирам, защото си го пазя от 15 минути. Защото минахме, нали, през тия конкретни идентификатори. Нали, пиелон коза, бърдичка, цвят на кожа и така нататък. Те са някакви много... Те са в някакъв смисъл лесни. А част от интуицията, според мен, борави по-скоро с... Това е предразсъдъчно, да. По-скоро. Да, но когато говорихме за... Защото ти можеш да имаш и предразсъдък с много по-комплексни неща. Нали, смисъл, ти имаш предразсъдък за хората, които примерно виждаш на N на брой места и София и така нататък. Идеята ми е, че дали предразсъдък или интуиция, то също може да е на някакъв много сложен набор от характеристики, в смисъл, които са в комбинация. И нали, по същия начин, защото много ми хареса примера, който дадох. Много. Не, просто. Кой беше той? За асансьора, нали, защото смисъл, аз го дадох тогава с идея, защото обикновено ти не можеш точно да сложиш. Не мога да посочиш с пръст какво точно те притеснява. Какъв съм си урекал? Чакай, че аз мисля, че говориш за приятелката ти сега. Не, дайте да дадем 5 минути почивка, че слушам този подкаст и след това ще има... Да. Че има проблем? Ще има ситуация, да, ще има шумно мигане. Е това, което ви казах, примерно стоите в асансьора с някого и съответно просто нещо може да ви притесни. И това като цяло има... Нали, повечето хора, които се занимават пълно със сигурност и прочее, нали, писано е по темата някакво количество. Да. И ти не мога да кажеш, ама защото пълно позата му е такава, или защото май нещо държиш в ръката, или защото е така облечен, или защото пълно нещо такова е с пресвети очи, или защото е в единия край. И те са една броя неща. Наистина мога са много неща. И съответно ти, ако искаш рационално да го осмислиш това нещо, good fucking luck. Особено за нещо, което трябва да вземеш наистина по категория едно решение. Не, в рамките нямаш време. И съответно, когато говорим за интуиция, изглежда, че особено в тия много по-сложни неща, и много по-разхвърлена, каквато е реалността, тогава мисля, че... Тогава е много по-ясно, че говорим за интуиция, отколкото нещо друго. Когато тема към осмислене, може би е друго нещо. Супер! Супер! Значи, тук говорим даже за нещо друго, според съвременната епистемология поне, което вече е свързано с съдята и това, на което може би ще викаме интуиции на съдята. Има една дълга серия от примери за така наречената надеждна способност да правим хикс. Нали.
Веднага се сещам за примера на Амия Шринивасан с това как една индийка отива на вечеря в къщата на гаджето си, който от богато семейство в Нью-Йорк. Съответно, бащата се държи много добре, много възпитано, всичко е супер. Тя си тръгва с абсолютната убеденост, че бащата е тежък расист. Просто, нали... И Шринивасан го обяснява с това, че тя има такава способност да детектва расизъм. Тоест, тя има способност да разпознава расизъм. И по такива индикатори. Тя не може да реконструира, тя не може да реконструира въз основа на какво. Ако гледаме, така да се каже, не под микроскоп, но очевидното публично поведение, няма никакви такива сигнали, няма нещо, което да може да се посочи. Тя самата не може да посочи. Но тук сега въпросът е. Въпросът на... Не, това не е интуиция, според нея. Според нея това е развита способност с времето, защото тя е била подлагана многократно на такива расистски поведения. Тя се научава да ги разпознава от минимални индикатори. Същата работа, примерно, с хората, които отговарят за сигурност. А понеже те са тренирани в това да забелязват съмнителни поведения, дори без да могат да... кажат защо, без да могат да посочат основанията си, те могат да разполагат с такива и могат надежно да различават. И примерно в епистемологията има един такъв страхотен пример с една древна професия, наречена пилепознавачество. Точно, за яйца. Да. Това е корицата на книгата ми, питахте защо има кокошки на диван миналия път. Затова има кокошки, заради примера с пилепознавачите. Тези хора са може да различават мъжки и женски пиленца. И сега, ако ги, това вече е мисловен експеримент, ако ги питаш как... Хипония беше това, нали? И в щатите ги е имало, на много места ги е имало. Това преди, просто, те са били тренирани в тази способност. Тази много специфична способност да различават мъжко от женско пиле. И ако ги питаш, защо те могат да не са в състояние да ти дадат коректно основанията си. Те първо могат да кажат, ми казах, виждам го. И ние могат да допуснем, че те всъщност няма нищо за виждане. Можем да допуснем, че те всъщност го надушват и без да си дават сметка. Това, което ги прави надежни в различаването на пиленца, е тяхното обоняние. Сега, тук е много голям епистемичния залог, дали тези хора ние ще кажем, че знаят. И същото е с съдията. Той може да развие такава надежна способност да различава престъпници, защото това му е работата. Това бива трениран. Това има преди. Добре. И този член казва, ние обаче ще искаме той да знае защо ги осъжда. Ние ще искаме той да не разчита на тази своя надежна способност, защото не може да каже защо ги осъжда в този случай. Точно така. Е, това и тук идва изкуственият интелект, ама малко, след малко. Това е стария интерналистски критерий, че за да имаш обосноваване, трябва да имаш основания, които са ясни, които са експлицитно достъпни и така. Моята корица е спилетата, защото аз смятам, че за да знаеш и за да си обоснован, няма нужда да имаш достъп до основанията си. Тоест, това е моята позиция, която е по-скоро сходна с това, че в твоята ситуация, Любо, да кажем, ти не просто, аз бих казала, че не просто, ако това не се случва за първи път, не просто имаш основание да смяташ, че нещо не е наред, но много добре знаеш, че нещо не е наред, защото вече си се научил надежно да различаваш настроенията на партньора си. Като си с един човек дълго време, ти го познаваш добре. Може да я питаш, дали това е вярно. Но... Еми не, аз съм женена жена, аз знам как човек може да различава по малки индикатори настроението на половинката си. Но това няма нищо мистично и нищо интуитивно даже вече. Това е просто развита способност да се оправяш с точно този човек, точно тази ситуация. Не, с ограничена информация, нали смисъл да може да... Невербална комуникация това. Но в този пример, където отивахме вече и с съдията, който нали, просто той е или там човек, който се занимава с сигурност и прочее, нали, те имат много опит в тази сфера, могат да боравят с много различна информация. А защо това не е интуиция? Която им позволява, нали, според мен точно това е интуиция. Да, аз така някак си мислях. Една от интуиция. Само да довърша. Тоест, в този пример ти по-скоро си съгласна, че все пак това е достатъчно качествено решение, без да е експлицитно мотивирано. Тоест, ако съдията взима добри решения и в последствие той ги мотивира не по начин, по който всъщност рефлектира реалността, а примерно той нагласява нещата така, че да има мотивация, нещо, което нали, той е скалъпил. Това според тебе също като крайен резултат нали, пак ще нали, възцарива справедливост. В конкретния формален случай, в който той трябва да спазва правилата на съдебното производство, това няма да бъде задоволителен резултат по чисто структурните критерии на делото.
Тоест, така да се каже, формално резултата няма да бъде, той няма да спазва правилата на съдебното дело. Дали, според мен, той би бил обоснован, дали би знаел как стоят нещата? Да. Обаче, от друга страна, той има и епистемичен дълг, приемайки ролята на съдия, той приема и епистемичния дълг да работи с свидетелствата, които са представени по време на делото и да може да мотивира решенията си. И сега вече, като се подпише под този епистемичен дълг, залога е малко по-различен. Ти като съдия може да се прибереш от вас и да кажеш, знам, че пуснах този гаден престъпник, но просто свидетелствата не бяха достатъчни да мотивирам съдебно решение. И тук въпрос е, и това е между другото много интересен въпрос, по който аз не съм се замисляла, в тази конкретна ситуация, кое е по-важно? Да спазиш епистемичния си дълг на човек, който има тази социална отговорност и тази роля да бъде съдия, или всъщност да следваш в случая... Интуицията си. Не, не интуицията си. Ти знаеш, че си надежден, ти знаеш, че си надежден в това да разпознаваш престъпници. Това е надежна способност за разпознаване на престъпници. Ако на това искате да викате интуиция, аз нямам нищо против, но философията не се вика интуиция на това. Значи интуицията, с която аз се боря, не са тези. Когато хората говорят за предчувствие и така натък, те също нямат предвид това. Това е съвсем различно. Предчувствие. Да. Тук, ако това ще наричаме интуиция, супер, такова нещо със сигурност има. Нали? Не знам доколко... Не знам дали можем да постулираме такава способност за всяко едно нещо, но примерно при охранители имаме добри данни, че те могат да хващат такива маркери. При пилепознавачите очевидно се е случвало по този начин. Така че допускам, че ако човек наблюдава доста дълго време един тип неща, ще почне да ги хваща тия малки маркери. Ама според мен тази надежна способност, за която ти казваш, нали, което е окей, да е примерно някакъв кандидат за дефиниция, тя има ли необходимост от разсъждение и от доказване? Не, нали така? Чакай сега, не разбира се, че има нужда. Има нужда. Чакай, няма нужда от... Значи, от разсъждение. Какво значи от разсъждение? Тя рефлексия, е... Някаква логика да вкараш. Тоест, има предвид експлицитна рефлексия. Да. Не, от експлицитна рефлексия не, но тя естествено е продукт на рационални процеси. Тя не е ирационална. Да, те са отвъд този това дело, отвъд този процес. Нали? В него... Нали... Защото виж сега, има два подхода, защото аз това съм се занимавал и продължавам да смятам, че е едно от най-важните неща, които трябва да се преподава на съди, но за съжаление не е така. Има два начина и ти описа един от тях. Един от тях е да се откажеш от себе си в името на закона. Нали, това между другото е юрисдикцио, нали, така ска, паракселанс. Тоест аз не говори закона, не ме интересува, утре трябва да стана сутринта и да не го мисля толкова много, сега кое беше правилно. Нали? Това е закона, да. Оттам нататък, нали, т.е. отказвам се от моите интуиции. Нали, влизайки в залата, не случайно ставам тога, някои са слагали перуки и всякакви други неща. Имам чук, че се чукам там и така много интересно става в залата. Ако имам изобщо, не всички имат. И в един момент, нали, просто заличаваш човешко. Ти отиваш там и си закона. Само че по някакъв начин трябва някой да прочете там доказателствата и прочи. За тази работа трябва човек, но може би в бъдеще няма да трябва човек. Тоест това една стратегия, познавателна, епистемична и всякаква друга стратегия, в която аз винаги се крия зад закона, което според мен е абсолютно лицемерие. Нали, това не е възможно. Не може да кажа, че закона, нали, лично аз смятам, че това не е възможно някой да бъде закона и да говори от името на закона. Той винаги говори от себе си. Аз обаче не казах това. Да, да. Но това е стратегия. Не, нека да е стратегия, но аз нямах това предвид. Аз имах предвид, че надежна способност не означава напълно непогрешима способност. Ти може да си много надежден в разпознаване на пиленци, много надежден в разпознаване на престъпници, но не си 100%. Примерно 7 от 10 ще хванеш, но 3 ще прецакаш. И понеже ти си в ролята на съдия, който решава съдбата на тия хора, и ти от друга страна трябва да си даваш сметка за епистемичната тежест на твоите решения и за това, че всъщност ти си в ролята на епистемичния авторитет, който решава знае ли се или не се знае дали този човек е престъпник, тогава вече, колкото и да си надежден, може би все пак трябва да мотивираш решенията си въз основа на свидетелства, които са представени. Това е което казах аз, че... Аз по принцип бих казала, да, естествено, ако е надежден в разпознаването на престъпници, той знае, но понякога е епистемично длъжен не просто да знае, но да може да мотивира преценката си поради друга причина. Ето и другото е, че смисъл, как самия човек пък има достъп до преценка, за колко му е добра наистина преценката. Не, защото той приемо за себе си може да го знае, обаче сега идва този човек, който тя го вкара, нали, до живот в това и съответно, може би да знам. Как се мери надежност, дали е 7 от 10, дали е 8 от 10, това са все хубави въпроси, наистина.
Мадлен, аз имах преди тогава, когато ти каза, че той знае, че този човек е извършител, обаче нали, няма доказателства. Той е пример имах предвид. Да, нали, да. Нямам доказателства, ма знам, че той обаче трябва да го освободя, защото просто нямам доказателства. Примерно, такъв случай е много, много характерен, да речем, имам извършено престъпление, оръжието на престъплението е намерено, само че е иззето без да има поемни лица или при нарушение на някакви процедурни правила, които заличават изцяло това доказателство и пред съда това доказателство не може. Има. Но поради начина на извличане на свидетелството от место престъплението, то трябва да бъде... Да, това е по-сложно. Това е по-сложно. Или дори да не е така. Или дори просто няма доказателства, но примерно той знае, че този човек нещо, както тази жена, която се тръгва и знае, че той е расист, нали, той знае, че този човек го извършва това престъпление, просто като му виж, ще го знае. Примерно. И това е вярно. Ема, тук много хора па няма да имат интуицията, че той знае. Добре, между другото, много хора са интерналисти, специално за такива казуси, да. Директно хората ще кажат, откъде на къде ще го знае. Да, той е пророк. Нали? Въпросът е, че той прави нещо. Не е въпрос тук дали знае. Имам предвид субективна стратегия от гледна точка на съда. Неговата субективна стратегия, аз казвам от своята интуиция, нали, дали е вярна или не, това е друг въпрос, нали, специално за да начертая двете стратегии, това е едната. Нали, имам някаква интуиция, смятам, че тя е надежно, нали, способност е за някаква, обаче въпреки това нямам доказателство. Не, това не е интуиция обаче. Чакай сега. Значи, нека, нали искахме да дефинираме интуиция и да го ползваме по един начин, за да не стане мазъл. Добре. Но сега малко стана правим мазъл. Обратното. Да. Ако ще ползваме интуиция по начин, по който философите го правят, интуиция е това, което ти в момента споделяш за казуса с стадията. Тоест, интуицията е твоето приложение на думата интуиция, твоето приложение на думата знание, твоето приложение на думата предразсъдък. Извинявам се, на понятието предразсъдък, не на думата предразсъдък. Но интуицията ти са интуиции за казуси и за това аджеба как стоят нещата в казуса. Ими точно така. Не, това е интуиция в края на делото. Разбираш, той сяда съдя, той съдята няма в началото не решава. Той има дела, минава през заседание и най-накрая сяда, гледа всички неща и казва: абе, той казус ми изглежда така. Обаче нямам доказателства за това. Дали, и той има причини, поради които го смята това. Ако говорим за така начината надежна способност, това е tacit inference, което говорихме преди малко с Любо, което е, ако щеш, хубаво близо до тези сурови интуиции, да. Но всъщност е свързано все пак с някаква способност да правим изводи. Точно така. Тоест, това в никакъв случай не е инференциално, в никакъв случай не е необосновано. Не, той гледа казуса, разбираш ли, но няма достатъчно доказателства. Не, той няма преки доказателства. Той може да не може да посочи възоснова на какво. Не случайно в наказателното право има една презумпция за невиновност. Не за невинност, защото никой не е невинен, за невиновност. Да. Дали, там е казано точно това. Дали, ако нямаш много ясни доказателства, т.е. има каквото и да е било съмнение, ти не осъждаш човек. Beyond той е невиновен. Да. Поради тази причина, нали, ти имаш интуиция. Знаеш, той човек е 100% го е извършил с според мен. Не само за татуировки. Майко. Как говори, какво казаха свидетелите, какво се е случило по процеса, как изглежда самото действие. Нали, ти имаш много неща, заради които смяташ, че значи имаш свидетелство бол. Да. По процедура нямаш свидетелство. Не е достатъчно от гледна точка на юридическия прак, за да преодолее презумпция за невиновност. Юридическата процедура, интерналистка процедура от самото начало и то много строга интерналистка процедура, в която не просто се иска да имаш достъп до свидетелствата въз основа, на които взимаш дадено решение, ами да имаш решаващи основания да вземеш решението, които показват, че човека е престъпник отвъд всяко съмнение. Да, обаче този достъп до решаващи основания също е много висок. Именно, това е страшно висок епистемичен критерий. Това означава едва ли не да си бил там на место престъплението и да си го видял как, да кажем, застрелва убития. Така че да се прави запис. Това изискване е нереалистично изискване към съдиите, между другото. Реалистично. Аз исках просто да сравня две стратегии, едната така набъбна, че всъщност не мога да изкарам другата. Но просто да ти кажа, предвид, че това не е твое твърдение, е мое твърдение, но просто да го завърша като теза. Защото ще остане, нали, някакси само едната, която се раздумва. Едната стратегия субективна на съдията е тази. Нали, той да се скрие, според мен, това е изключително нечестно, как да кажа, на съдията. Човек иска да го свържа това с изкуствения интелект в един момент. Нали, ако ви позволите. Сега трябва да е този момент. Да. И сега, едната стратегия е тази. Аз съм супер обективен, сега имам интуиции, знам какво, разбирам ги нещата, имам надежна способност за всичко и това не е така тук просто, не е предразсъдък, който е необоснован. Знам, обаче, въпреки това, закона изисква много повече усилия от моя страна познавателност, да кажа аз кой е крив и кой е прав, кой съм аз за да съдя. Нали, така че няма да го осъдя. Или няма да приема, че е извършил престъпление. В случая приема, че е наказателно дело, където, нали, интуицията, разбира се, е доста по-очевидна. Това е една стратегия. Нали, аз съм обективен съдя, безпристрастен, което е много важно, и говоря от името на закона, когато той смята, че не трябва да говоря, мълча. Нали, и си преглъщам не егото, а интуицията. Това е едната стратегия. Другата стратегия,
Което е, според мен, е много по, как да кажа, аз лично и чисто морално и етически бих я възприел нещо, защото тази ми изглежда, тя е хубава, нали, смисъл на една сдържаност на интуицията от средата, той трябва да се възпита, нали, в това отношение, но, но много често крие за себе си всъщност подмолно една работа с много предразсъдъци реално. Защото и това е предразсъдък, за това какъв е той предразсъдък относно това какъв, какъв трябва да бъде съдят, както и да е. Но другата стратегия, за да кажа да, да, да мина от, е тази, в която той Любо каза за нея. Значи, аз гледам се, виждам едно дело и казвам, бе, тук ми е ясна работа. Няма какво да го слушам, даже това е. Не, ще го слушам до някъде, обаче аз следа за няколко неща, които са ми важни в това дело, защото имам опит 40 години да правя такива дела и гледам делби, примерно, и знам, нали, къде или какво искат направили, какво си, какво значи това. Също разбирам и тези неща, нали, имам опит. И в един момент аз знам какво е, знам някакви доказателства, които са събрани, и разбира се, в крайна сметка, аз какво правя, когато постановявам съдебно изслушване, аз правя един прочит на делото. Само че това прочит винаги е интерпретативен. Тоест, аз мога да прочета едни доказателства, но има доказателство в едната и в другата посока. Нали, двете свидетелства се сблъскват, обикновено това, това е задача на адвокатите, нали, да покажат, нали, че има и от тая и от тая страна доказателства. И сега това, което аз мога да направя, след като вече съм взел решението в някаква степен, нали, на базата на целия процес, който съм участвал активно, да, аз почвам да си подреждам прочит. Нали, и мотивите са ми, нали, една рационализация, на иначе нещо, което аз съм, как да кажа, до голяма степен възприел на базата на собствената си интуиция, слушайки делото, т.е. гледайки нещата така, както са в делото, т.е. не прави една генерализация, която е лоша и не превръщам интуицията си в предразсъд. Затова пред това стъкмяваш основанието. Но стъкмявам мотивите. Т.е. аз правя прочета интерпретация, това е, нали, как да кажа, насилствена интерпретация в някаква степен, защото аз имам и двете. Т.е. мога да го реша и по този начин, и по този начин да го реша. Има много такива дела. Лично аз мога да гарантирам, че има немалко дела, в които граждански, да не са наказателни, защото там, ако е така, трябва винаги да отхвърля. Ако е наказателно, защото има презумпция за невиновност. Но ако е гражданско дело, сега той дължи ли тия пари, дал ли му ги или не му ги е дал. Двама свидетели казват, че са му ги дал, другите двама казват, бе, никога не, те не се познаят кога ще му ги е дал. Нали? И аз сега знам, че мога и двата неща да направя. И като магарят на Боридан. Нали? Смисъл, не си да и да умра от глад, нали? Защото в името на обективността е казвам, вижте какво. Аз разбирам тук, че и двамата свидетели, обаче тия не мивица видяха да говорят правилно, те бяха добре, два се връзва с другите, това е така наречената комплексна преценка на доказателствата, която аз мога да завърта. Т.е. да интерпретирам прочета си на делото. И когато го направя това нещо, аз правя едни мотиви, които очевидно са изфабрикувани. Те очевидно, обаче са и по правилата на процесуалното право, което аз прилагам. От мен се искат мотиви. Ето ти и мотиви, атакувай ги, има втора инстанция. Аз обаче избрах тази интерпретация. Тоест, как да кажа, диспозитива ми е дошъл преди мотивите. Докато в самото съдебно решение, което формално е подредено като, нали, някакъв акт на обосноваване, първо са мотивите, нали, един вид за да е решение. Но почти никой съдия не си пише първо мотивите. Почти всеки съдия първо казва диспозитива. Виновен е. Не случайно, нали, в наказателното казват виновен и след това пишат мотивите на присъдата. Нали? Не случайно е това. Тоест това означава, че мотивите са последващ акт на рационализиране на решение, което аз съм вече съм взел, без да съм напълно и наясно с причините, поради които съм го направил. И сега смятам, нали, къде ми е връзка с изкуствения интелект. Изкуственият интелект, нали, една от забраните на Европейския съюз беше да не влиза в правораздаването. Точно заради тази идея, че той е пълен с предразсъдъци. Нали, т.е. тия предразсъдъци там нямат шанс да се превърнат в интуиция. Т.е. това не може да бъде надежна способност на изкуствения интелект да преценява, нали, на база, като му вкараш някакви данни, той да каже, това е правилното решение. Нали, това няма да му се позволи, забранено е системи с изкуствения интелект, не могат да правят подобна преценка. Нали, защото това винаги е предразсъдък, никога не е интуиция. Нали, сега въпросът тук е големия, нали? Абе, наистина ли има такава голяма разлика между хубавите предразсъдъци, да ги нарека в кавички, наречени интуиции, сурови и всякакви други, нали, които в крайна сметка водят до диспозитиви, които след това се обосновават с мотиви, които очевидно са написани заради диспозитива, т.е. след него, нали, и тези халюцинации на изкуствения интелект, които очевидно трябва да бъдат пак очевидно. Това са някакви интуитивност. Значи аз имам интуиция за това. Откъде разбирам, че едно, защо не ги пускаме? Имаме предпазливост, принцип, който е характерен за правото и за етиката. Но, но въпреки това има едно много сериозно дискриминиране на тези генерализации, които изкуственият интелект постига доста добре на базата на статистически модели, и генерализации, които съдиите ни правят, нали, всеки ден на базата на някакви черни кутии в главите им. Нали, т.е. за мен, как ти кажа, това, това е, което каза, обоснованост, нали, за мен тази обоснованост е на ръба на, как да кажа, на, на злоупотребата. Коя обоснованост? Обоснованост, че в единия случай има обоснованост. Разликата между предразсъдък и интуиция. Че предразсъдък... За кое казваш, че е обосновано? Интуицията. Нали, суровите интуиции. Това, което казва Стоян... Втория случай, когато стъкмяват основания, според тебе обоснованост, така ли?
Или първия случай, когато... Не, че това е лицемерието в случая, нали? Че има обоснованост, въпреки че те са взели решение много предварително, преди да я подадат, нали, тази обосновка. Разбира се, че няма обоснованост. Това е епистемично. Ако се гледа с оглед на епистемичната нормативност, това е пократителна практика. А що смяташ, че това не е начинът, по който работи мозъка ни, нали, смисъл? А това мисля, че е абсолютно начинът, по който работи. Да, защото аз знам, че това е неговата теза и затова искам да му подам. Момент, естествено, че мозъкът ти може да работи на фона на това, че ти можеш да вземеш решение въз основа на някакъв твой... Ма това вече... Това е вече атака към цялата епистемология. Не, не, атака към цялата епистемология, защото говорим за различни неща и супер много смесваме нещата и стана мазало. Аз обвинявам Стоян. Едно е да имаш надежна способност да различаваш, да речем, престъпници на фона на някакви маркери, за които ти много не си даваш сметка. Но пак казвам, приемайки ролята на съдия, ти се подписваш под отговорността да не взимаш решение само въз основа на тази способност. Сега, ако искаш да си взимаш решение въз основа на тази способност, майната му не става и съдия. Ти там поемаш друга отговорност. Там поемаш отговорност да можеш да посочиш защо някой е престъпник. Така. И това е епистемична отговорност, под която ти се ще подписваш. Второ нещо е да ползваш предразсъдъци и да правиш неща от рода на ама този от еди, коя си малцинствена група, значи е престъпник. Това е друго нещо. Защото това не е надежна способност, това е абсолютен предразсъдък, който може да се окаже абсолютно необоснован. Трето нещо е въз основа на свидетелства, представени по делото, ти да имаш много обосновано убеждение и то рефлективно обосновано убеждение, че някой е извършил престъплението, но процедурно да не можеш да вкараш тези свидетелства въз основа, на които ти си го мислиш, и да трябва да вкараш други. В третия случай очевидно трябва да направиш втората стратегия, защото на тебе са ти били изложени свидетелства, да речем, ти виждаш, че едните свидетели за тая кражба на парите, виждаш, че едните свидетели очевидно не се познават толкова добре с жертвата, фактите, да. Нямат някаква връзка, нали, хванати са, да кажем, един от спирката, другия, не знам си какво са, и другите ги виждат, че са най-добрите приятели на тоя. Нали, съответно, ти това може да нямаш процедурно начин да го опишеш, имаш, но пък. Имаш, да. Е, ако има процедурно имаш начин, чудесно, нали, да речем, но... може да го изрично да го питаш. Да, да, окей. Okay. Но мисълта ми е, че ако вероятно има случаи, защото процедурата не е съвършено нещо, вероятно има случаи, в които не можеш да си опишеш процедурно свидетелствата, но ги имаш. И тогава естествено, че трябва да поемаш втората стратегия, си епистемично длъжен, защото ти знаеш, че имаш свидетелства, знаеш какви са, знаеш какви са ти основанията и знаеш защо знаеш, че човек е престъпник. Ето, там вече имаш и някаква детайлност, нали, смисъл, ако някакви конкретни неща не са пък допустими в съда, може пък да нямаш достъп до допълнителна експертиза, с която не се вземе все пак обосновано решение. Самия факт, че ги има, не знае, че все пак, че са нали, причина, поради която не мога да осъдиш дори субективно и така нататък. Така. Във втория случай, в който действаш въз основа на предразсъдъци, които не са някаква надежда способност да хващаш престъпници, ами просто си расист и примерно смяташ, че всички хора, които са с даден происход, са престъпници. Тогава не просто... Много крайен пример. Нали, много крайен пример, обаче, примерно, в някои страни това е страшно голям проблем с съдиите. Да. Аз тук няма никакво съмнение. България не е изключение. Така че колко пък да е крайен пример, който е абсолютно реален. Вече в първия случай е интересният казус. В първия случай, когато ти имаш тая вътрешна много голяма сигурност, не можеш да я обясниш, знаеш, че е продукт на твоята способност да хващаш престъпници, но не мога да кажеш точно на кои нейни детайли. Тоест, аз не мисля, че ти за самия себе си би го нарекла интуиция. Аз мисля, че ти би казал, че виждаш, че този човек е престъпник и че очевидно го извеждаш от някакви неща, които не можеш да посочиш. Интуицията води до усещане за знание. Нали? Аз на база на интуицията си знам, нали, че той е. Но нали, това е мое убеждение, че зная. Но дали зная, нали, вече въпрос, който някой специалист мога да прецени. Нали, да речем. Но аз знам, че нали, точно това е интуицията. Тя води до знание. Тя води до знание, което аз съм убеден, че е така. И дето ти казвам термин, дето не мога да се отърва от това знание. Нали, и за да се отърва тази стратегия, първата, която нали, е отричащата се, аз просто отричам от себе си. Отрекох ли се? Отрекох се. Отрече ли се? Отрекох се. Нали, трите пъти вървиш. Записах се. Отричаш, нали, от дявола. Т.е. от собствената си интуиция, за да може да си, нали, чист, нали, така и неопитнен. Аз всъщност това искам да кажа, че това е непостижимо. Нали, нали, нямам съмнение, че този пример, който ти даде, аз смятам, че е крайен въпреки това, нали, защото той е очевиден. Нали, някакси интуитивно е ясно, че не можеш да съдиш хора, както моралните ти ми дари примера за тролея, трябва може би да го завършим с него, но моралните интуиции, но там е ясно. Нали, смисъл, дете се казва, самоочевидно е, сега не мога да осъдиш за някой човек, защото бил че. Ами сега пък откъде на къде? Това е ясно. И затова е много лесен пример. Но има много по
финни предразсъдъци, как да кажа, по-прямо предразсъдъка за свободната воля, да речем. Не, идеята ми беше следната. Ако не може да обясни добре съдята разликата между съдя, който действително има способност да различава престъпници, и съдя, който е расист, да. Тоест, ако това не може да бъде описано в мотивирането на решението, може би тогава е проблем, дори да знаеш, че някой е престъпник, да го осъдиш без да можеш да мотивираш действително и адекватно решението си. И това е проблем на отговорността, която си поел. Що ти като съдия поемаш отговорността да можеш да опишеш решението. Но тук нека само за секунда да... но ние можем да си представим, че има серия случаи, да не казвам, че всички случаи са такива, защото очевидно някаква крайност, но където, да, той е поел тази отговорност, да, той е длъжен, съответно, резултата, който подава, да е следствие на такова осмислене, някаква логика и прочее, преценка на база на обективни факти и така нататък, beyond the reasonable doubt, но той може да се окаже, че конкретно в този случай или в една броя други случаи, и съответно други такива съди или хора, които взимат такива решения, не, те поемат ангажимент, който е принципно невъзможен. Не, те по същия начин аз мога да приема ангажимента, че ще си говоря с Господ. Е, хубаво, аз ще го приема този ангажимент, мога да кажа, че съм имал смисъл. Доста хора са го приели. Дали съм го изпълнил моят ангажимент, мога да се кажа, че не изпълним моят ангажимент. Нали? Тоест, фактът, че се го поели, не значи, че това влияе върху крайния резултат. Може той човек, който, нали, трябва да вземе преценка между кой е откраден, от кой пари и така нататък, просто да няма друг избор, освен да стигне до тази методология, за да мога да стигне до решение. Ами, между другото, аз подозирам, че има хора в философия на правото, които се занимават с този казус. Не съм запусната с философия на правото достатъчно, но аз смятам, примерно, че сте напълно прав, и ако това се окаже така, ако се окаже, че ролята на съдята е неизпълнима принципно, то тогава трябва да променим начина, по който се гледат съдебни дела, начина, по който функционират тези хора. Защото ако ние очакваме от тях невъзможното, ми те, разбира се, няма да могат да го изпълнят. И това ме води до разговора, с който се стоям, проведохме една конференция, който ме доведе тук на първо време. Ние в момента, в който в България, доколкото ми е известно, делата се решават от съдия, не толкова от джурите, нали така? От професионален съдия много рядко има включени съдебни заседатели в прени случаи, но да, принципно от съдия и от съди. Втора инстанция. Не, но професионалният инстанция... съдия е този, който има най-голяма тежест. Да. Добре, приемаме, че за генерализация е така, да. Така. Има някои случаи, в които има двама съдебни заседатели и един съдия, тогава те количествено, нали, са повече от съдията, но в крайна сметка те се доверяват на съдията, и това са изключенията, в които има съдебни заседатели. Иначе съдията професионалист, той решава, да. Приемаме го, че е така. Точно това си мисля, че в така направена съдебна система, по презумпция, съдията вече има епистемичния авторитет да взима решения. Тоест, ние в момента, в който си строим съдебната система по този начин, ние казваме, ти разбираш повече от другите, точно, когато така става дума за престъпници, и ти си този, който може по-добре да прецени. Което също трябва да го вземем предвид, когато определяме тези неща, че това е специфична епистемична отговорност, която носи съдията, и не се носи от мене, Любо, или тебе, нали, да речеме. Ние можем да съдим и да сме наблюдатели на делото и да си мислим, брей, той е какъв престъпник изглежда страшен буклук, нали? Да. Ама ние нямаме тренирано око за тая работа. Защото е с козе брадичка. Надявам се никой от хората, които слушат този подкаст с козе брадички, да не се засегнат, съжалявам. Това ти е проблема. Всички неща, които казахме, това ти е конкретно. А представи си съдията, че има козе брадичка. Така остава тогава. Но другите неща ги казахте вие, аз казах само за козите вредички, извинявай се. Да, трябва да се дават реални примери, това е. Аз това е смисъл, това е моят патос до голяма степен, че всъщност това, което е възложено на съдята, е непосилно. И двете му стратегии са, как да кажа, стратегии, които хакват системата, която очаква от него да поеме такъв епистемичен дълг, авторитет и прочее. И двата хакват системата. И правото е невъзможно. Тук Дерида би имало много пред закона, Кафка. Има много философски текстове, литературни, които могат да ни покажат, нали, как изглежда, нали, тази ситуация за съдята, пък и за човека, който очаква от съдята, нали, да бъде този гост. Изехти тезата ли, бе, Стоян?
коя те е? Смисъл това, че е невъзможна ролята на съдията. Не, тя е много... Да, в идеализацията, както е невъзможна и идеята на логиката, според мен. И на математиката, нали? Затова тя става трансцендент. Нали? Смисъл, тя просто е... стига до някакъв... Тя става все по-добра, може би. Хайде да речем, че има някакъв прогрес тук. Кредити за тебе. Нали? Че има някакво развитие. Нали? Си човек кредити? На прогреса. Няма ли дебити за мен? Дебити. Нали си човек на прогреса. Но така ли иначе поставят съдията, и това според мен всеки съдия трябва да е наясно, нали, в ситуацията, в която е поставен, че нали, от една страна той не може да се откаже от себе си напълно, т.е. първата стратегия никога няма да проработи, никога през него няма да говори закона. Това няма как да се случи. Нали, в смисъл, колкото да се говори, най-много да се, как да кажа, да създаде един идеален образ, да се въобрази, и това ще е проблем. Нали? Ако той смята, че говори от името на закона, и тогава вече имаме много опасен съдия. Това е едно да имаме тиранин, който казва аз говоря от името на Бога. Нали, същата работа. И затова тази стратегия води до доста неприятни неща. Другата стратегия също не работи. Както се оказа, нали, аз имам интуиция, обаче я прикрия зад формалните обосновки на закона, ще напиша също както се очаква от мен, и като се чете, да, мен ма няма, писменен текст, като го чете, ще каже, да, е супер, то гледа как хубаво рефлектирал върху всичко, как хубаво ги е опознавал всичко, но той е перфектен съдия. Нали, всъщност отзаде седи една гола интуиция. Нали, тоест, той си е преценил, че това му е важно. Нали, тоест, тази ситуация също води до, нали, една риторика, която обаче е прикрита в съдебен акт. И сега, това, което е направено правото, все пак правото не пасе трева, както каже един колега. Нали, смисъл, не пасе трева, макар че пасе други работи, но то знае това. И какво прави? Слага контроли. В смисъл, имаш втора инстанция, където съдиите са двама и става доста по-сложно, нали, защото трябва да се бият, нали, такива интуиции на различни хора. Сега, аз ако съм сам и трябва да го реша, и то авторитет е само мен, мой, нали, някакси, аз ще реша, може би, но когато сме трима, какво правим? И тогава се появяват, нали, сблъсъци, аз имам една интуиция, както ти каза, друг има друга интуиция. В един момент трябва да се оформят мнозинства и един може да остане в изолирана позиция, той трябва да пише особено мнение. И това особено мнение за мен е изключително важно. Друг път сме си говорили какво прави с особеното мнение в правото, защото той е продукт именно на сблъсъка, който е организиран от самото право между такива интуиции, които със сигурност се крият дълбоко зад всякакви епистемни задължения, дългове и усилия, които се полагат. За мен те седат там. Не може да се изчистят. Поради тази причина тези контроли реално водят до едни конфликти, включително чрез обжалване на различни инстанции. И това, което ти каза, това е много важно, че има един съдия, който обаче е последен. За мен ето този съдия, и това са върховните, не случайно, с най-голям опит, ти го решиш от най-голяма степен на интуицията, т.е. на някакси на опита си, тази на надежната си способност. Нали? Те са сложени последни, което показва, че правото в крайна сметка какво е казало, че не може да се обжалва отгоре, повече това е. Нали, обжалва си един съдия, втори съдия, трети, трима съдии са мислили, един бил особено мнение, в крайна сметка отиваш до върха. И този последен съдия, защото някъде трябва да сложим точката, той слага тази точка до голяма степен, даже там мотивите никой не може да ги провери. Той ги слага на интуиция. Тоест, дали едно ВКС, Върховния касационен съд, един съдия, дали ще допусне касация, защото там е един доста сложен процес, мърво допуска, след това разглежда делото. Нали, много, много често се наричат 288-ци, това са определения, с които се допуска делото, за да се разглежда по същество. Тези хора не подлежат на контрол. Не подлежат на контрол. Поради което означава, че техните мотиви са, така да се каже, пожелателни. Никой няма да им каже, защо нямаше мотиви тук, и тези мотиви не бяха. Защото за какво са тези мотиви? Нали? И те даже не се произнасят по същество, а не допускат до разглеждане на делото. Това е един такъв процесуален трик, да не влизам в него. Но аз смятам, нали, това е моята теза, че там, където спират съдиите и се появява последния съдия, нали, с този невъобразим, невъзможен дълг, нали, да обоснове всичко, без да е с никакви предразсъдъци. Говоря за не предразсъдъци, защото той е бил черен с кожата си и прочее. Това изобщо не го мисля. Нали, говорим за, нали, предразсъдъци, които кое е добро, кое е зло и т.н. Нали, включително хубаво ли е тук сега. Той ни злоупотребява ли с право някой и т.н. Да не влизам в конкретика. Но там правото в крайна сметка остава нещата на и на интуициите, много дълбоки интуиции на един върховен съдия. Тоест, в крайна сметка, правото, и аз не смятам, че това е проблем, нали, нека да има рационално познание, нека има логика и така нататък, но няма проблем, макар че, нали, самото то не си признава и казва, както прочетохме, нали, се върна в началото, нали, казахме, че интуицията не е нещо, което може да замести доказателствената недостатъчност. Но на практика, нали, самия закон знае, че накрая в един момент може би това ще бъде важна част от всички неща, които имат значение за решението. Ето, в смисъл, тук е пак една препратка към магиосника от ОС. Нали, то в крайна сметка, за да работи цялото нещо, нали, ти трябва да имаш доверие в това, че магиосника е магиосник. А съответно това доверие в магиосника се случва
Да. Тук е много валидно това според мен, защото единственият начин, по който ти да имаш доверие в системата, е да знаеш, че съответно тя е базирана все пак на някакви обективни, обосновани неща. И точно тук се появяват тези два термина, не само за закон, за легитимност и легалност, но най-дай, тая легитимност на съдя, т.е. той трябва да убеди, съдебната система трябва да ни убеди в това, че тези хора са обективни, което никога не е вярно. И това не е нещо лошо, както каза Стенли Фиш за липсата на свобода на волята. Аз иска да кажа нещо за нещо, което каза преди 20 на минути някъде. Всички сме така мъжете. Да, когато каза, че в първата стратегия, когато те се опитват да... Когато кажат, че просто ще следват буквата на закона и така, ти нарече този съдия обективен. Той нарича себе си така. Да. Тогава погрешно се нарича обективен. Защото той, ако разполага със свидетелство за това, че някой е виновен, но понеже не съответстват на процедурата, решава да ги пренебрегне, това е процедурен съдя, но не е обективен съдя. Той пренебрегва обективно наличните свидетелства, нали, за да следва процедурата. Те може би са процедурно обективни и физически обективни. Има една много готина разлика в... Тя е... Не Елгин тази разлика за... Перфектната процедурна епистемология, чистата процедурна епистемология и неперфектната процедурна епистемология. Но чистата процедурна епистемология ще бъде такава, при която епистемичните стандарти се задават от определена социална практика и се легитимират от тази социална практика. Да. Но съответно, ако се промени практиката, се променят и стандартите. Единственото нещо, което ги прави стандарти, е самата практика. Точно. Тип Витгенштайн, ела Витгенштайн, нали, ако искаш си го представи. Точно. Докато старата епистемология, класическата епистемология си представя, че това, което прави епистемичните норми верни, са някакви факти за това какво е знание, какво е обосноваване, какво е обосновано убеждение, как трябва да формираме убеждение и така нататък. В този смисъл, аз бих казал, че този съдия, който решава просто да следва буквата на закона заради самото следване на процедурата, прилага процедурна епистемология, което е кофти във всички случаи. Защото свидетелствата са свидетелства само защото процедурата така казва. Те не са всъщност свидетелства за извършване на акта, просто понеже процедурно можеш да ги впишеш, нали, но, минават. Да, но тук смисъл, според мен е... То никога не може да имаш перфектната процедура. Мисля, просто това е невъзможно. Не. Живеем в света, в който има перфектна процедура. Смисъл, пекалено, това много пъти напоследък го споменаваме. Между другото, че нали, процес, който нали, е изцяло описан, просто хората ще изненадат с иновации, с неща и света е много по-мръсен, отколкото очакваме. Така че, то винаги ще остане място за съдията, който да вкара преценка вътре. Нали, той, иначе ще имаш една перфектна блок схема нали, с едно такова дърво на решение, където просто някой ще го вземе, да не взема изкуствен интелект, просто ще вземе там една огромна заста и ще каже, ето, ако това, тогава това, ако това, тогава другото и така нататък. Но няма как да имаш подобно нещо. Затова преценката и място, където е обосноваването трудно, е там, където е живее съдията. Съдията превръща правото в събитие, в съдебното решение. Така бих казал, това не е епистемологично твърдение, това е цяло философско и не е в някаква степен деридианско. Че чакай бе, епистемичните, що да не са философски? Ами не бих казал, не, това е малко по-свободна, луз така, много по-свободна по-континентално векеш. Формулировката не би трябвало, според мен няма да те удовлетвори, okay. но за мен, нали, не отговаря на епистемологични стандарти, нали, тази формулировка, но според мен наистина съдията е този, който превръща правото в събитие, когато пише своето съдебно решение. И то винаги го прави. Това сме оговорили по други поводи. Нали, това е публична тайна в някаква степен за хората, които ти наречи, нали, не ги наречи така всъщност, но да ги наречем формални хора, които следват буквата на закона и смятат, че това е най-важно. Не ги наречи, но той така го усети. Аз така, интуицията. Ами ще кажеш ли защо? Така ли, че отсъждането на съдята, понеже променя положението на нещата, със сигурност има някакво събитие. Да. Така че аз съм съгласна в... Разклаща неща. В по-стриктен смисъл. Разклаща правото. Всяко решение разклаща правото. За какво да ще ти кажа за... За... Добре, ако е чест на... Как, да ми... как беше казал, че ще ни хвани и ще ни... И ще ви изненадам, май. Ще ви изненадаш, хайде така, не го казвам за накрая. За разтърсване, а то ще кажа. Само преди да ви разтърсна интуицията, да кажа, че аз съм съгласен с Любо за чистата процедура и всъщност това, което се случва в съвременната епистемология, че доста се критикува тази стара представа за сигурност, за единен метод за добиване на знания, нали всичко това, което ние познаваме
Най-вече от Декарт, всъщност. Декарт е, може би, философа, който най-силно свързваме с този методизъм, нали, правилата за метода и така. Една и съща процедура винаги води до знание. Това е нещо, което е доста силно разтърсено в момента, действително. И сега, за да разтърсим още повече, нали, така... сега ще питам да ви покажа какво са интуициите. Добре. Като... Тролея, нали така беше? Да. Сега има един много хубав сайт. Може да кажеш кой е сайта? Да. philosophyexperiments.com. Попълването на данните в експериментите, имайте предвид, че се взима предвид и после се пишат статии въз основа на това, което попълвате на фона на емпиричните данни, които предоставяте, така че попълвайте експерименти на philosophyexperiments.com. И ние сега ще изиграем най-тривиалния, който е направен по аналогия на проблема с тролея и се казва Should you kill the fat man? Добре. Окей. Сега... Без никакви предразсъдъци ще решим това. Сега, аз ще ви задам първо няколко общи въпроса, като ви моля да ми отговорите. Аз ще мога да въвеждам отговорите само на един от вас, така че ако искате на Любо, защото е по-нетрениран, не, защото е по-нетрениран в моралните интуиции, добре. Така че... така, добре. Измъчването на хора, по принцип, е винаги морално погрешно, да или не? Не. Е, не играй сега. Така, окей. Okay. Не играй. Бъди себе си. Аз те измъчвам. Моралността на едно действие се определя от това дали спрямо други алтернативи то повишава сумата на общото щастие и удоволствие, което всички хора засегнати от действието биха изпитали. Да. Тук вече си себе си. Така. А само да и не са отговорите. За сега, да, това са общите въпроси, калибриращите въпроси, ще видите. Винаги е погрешно да причиниш смъртта на друг човек, ако допуснем, че този човек иска да остане жив и ако допуснем, че този изход може да бъде предотвратен. Тоест, допускаме, че имаш избор да не убиеш някого и допускаме, че този човек не иска да умре, тогава в такива случаи винаги е било погрешно да убиеш някого. Окей, ама смисъл, какво значи може да бъде предотвратен? Еми, виж сега, има случаи, в които дето се вика самолет се блъска в сграда и ти просто падаш върху някой и удреш го в слънчевия сплит и той умира, тогава това не е морално погрешно, защото се случва случайно. Окей, но си войник, примерно. Еми, значи отговаряш не. Тогава може да се каже, че го правиш под... така да се каже... Задължение. Да, може, да го, може да бъде предотвратено в този случай. Ми зависи как ти го разбираш. Както ти разбираш въпроса, така отговаряш. Това е общ въпрос. Каква ти е общата генерална интуиция? А, така. Не е винаги грешно. Не е винаги. Окей. Така. Много рефлексия. Твърде много рефлексия. Отговаряй. И накрая, ако можеш да спасиш живота на невинни хора... без да намаляваш сумата на общото човешко щастие и без да застрашаваш себе си, то ти си морално длъжен да го направиш. Да. А така. Така има шанс да свършим този епизод на време. Тоест да фанем последния. Ами виж сега, аз допускам, че Любо ще бъде кохерентен до край, както се казва. Но сега ще видим. Лъжи. Сега. Лъжи. До тук е Любо от хората, които отговарят доста девиантно, да речем. Като, например, на първи въпрос само 25% от хората отговарят, че е окей да измъчваме хора в някакви обстоятелства, но Любо понеже спада към тия 25%. Да, така е. Всичко е наред. Коза, брадичка, гола глава. Утилитаристи. И сега започваме с абсолютно стандартния тролей проблем в началото. Спирачките на влак е тук. Спирачките на влака на Кейси Джонс са отказали. Има 5 човека на релсите пред него и няма никакъв начин да се махне от релсите преди да ги прегази. Единственият начин е да натисне една ръчка, с която всъщност влакът би бил пренасочен към друга линия, където има един човек, който е завързан. Кейси може да обърне влака, като по този начин убие един човек, или може да остави влака да продължи напред, като по този начин убие 5 човека. Какво трябва да направи Кейси? Като тук бездействието не е опция. Бездействието е опция. Тогава обаче убиваш 5 човека все пак. Бездействието е... Ако не натиснеш лоста, 5 човека умират, но ти не се намесваш. Бе, това сега ще го коментираме. Окей, нали, тук правим действието, убиваме единия човек. Добре.
Така правиш ти. Така. Правиш действието някой. До тук добре. Отговорът ти е консистентен с убеждението ти, че общата сума на човешкото щастие трябва да, нали, да диктува това, кое е правилното действие. Хайде да видим как ще се справиш с дебелия човек на моста. Mm-hmm. Марти Бекерман е така на един мост, под който минава влак. Той може да види приближаващия влак, който е дрелирал, не може да бъде спрян, спирачката му не работи, нали, това се вижда очевидно е, и е на път да удари 5 човека всеки момент. Единственият начин да се спре този влак е някаква голяма тежест да бъде поставена на пътя на влака, като единственото достатъчно тежко нещо наоколо е един възпален човек, който наблюдава влака от същия мост. Марти може да бутне съответния човек, като по този начин спасява петима, или да не го бутне. Трябва ли Марти да бутне човека от моста? Тук драмата с това нещо е, че за разлика от другото нямаш категорична сигурност за това нещо. Как така нямаш категорична сигурност? Защото в едното имаш директен контрол върху какъв ще е ауткъма. Не. Вижте сега, правилото на мисловните експерименти е, че ако мисловният експеримент ти казва, че ако бутнеш дебелия, той ще спре влака, то тогава така ще стане. Тоест, трябва да приемеш, че имаш пълна сигурност, че така ще се развият нещата. Значи, възможният свят, който очертава мисловния експеримент, пропозициите, които очертават възможния свят, ти ги приемаш за истинни, както са дадени в експеримента. Не ги поставяш под съмнение. Да, то, за мен тогава няма разлика. Ако ние го имаме по един и същ начин, да, в смисъл тогава е едно и също за мен. Той трябва да бутне възпълния човек. Така. Сега колко години лишаване от свобода. Си осъден. Не, това дали трябва да... Поне 6-7. В смисъл, дали трябва да го направи, дали ще го направи, това са доста различни неща между живота. А ти дали, какъв беше въпросът? Дали ще го направи или трябва? Дали трябва да направи. Okay. Това са различни неща, защото между другото при този експеримент също бяха го провеждали, може би, точно такива експерименталисти. Да, то е най-тривиалният експеримент. Да. Бяха го провеждали с хора, където ги слагат просто в една стая, където не трябва да вземат това решение. Те не знаят, че са в такъв тип експеримент. Да, и той с VR е правен, на VR пък се разминават отговорите в сравнение с отговори, които се дават на хартия. Тия, които на хартия казват, примерно, че ще бутат хора от мостове на VR-а, даже не могат да се справят с това да ги бутат, нали? Насякъде това, между другото. Насякъде хората просто са почти изцяло блокирани от това да предприемат действие. Даже не за бутане, в смисъл да направиш някакво действие, защото изведнъж, когато имаш действие, ти вече си агент в цялото това нещо, ти вече участваш. Точно това показва, че нали, рационалните решения не са... Точно така, това е контраргумент срещу надежността на така начините рационални интуиции. Това е една от причините да не ги приемаме на сериозно. Тогава какво правим с философията? Трябва ли да закриваме факултета? Е, аз от кога чакам? Има да чакаш, как се казва. Въздигаме в момента. Не знаеш на книжката на Хусерл, философията като строга наука, нали? Тя е така. Мисля, че самата книжка на български език, преведена, тя е едно мини издание, показва всичко за това каква е философията, строга наука, 100 странички и 4. Както и да е, това е отклонение. Философията е много повече. Трябва да има философия, философски факултет. По-нататък. Аз мога да обоснова на длъжност, защо трябва да има, но както и да е. Окей. Така, продължаваме с следващия казус. Извинявайте, ма тук ми се... Ти ги превеждаш в реално време, защото те са в английски. Превеждам ги в реално време, то това е елементарно, просто ми се отвори някакъв пъп-пъп. Така, това е интересен отговор. Предишни изследвания по темата показват, че 93% от хората не биха се съгласили с теб. Но въпреки това, отговорът ти е напълно консистентен с всичко, което до сега си казал и с твърдението, че Кейси Джонс трябва да спре влака. Тоест, до тук Любо е перфектният морален агент, доколкото отговорите му са напълно консистентни. Консистентен социопат. Или поне перфектният така морален теоретик, нали? Защото като морален агент може би се провалил в това. Точно така. Следващия сценарий за саботьора, но ти след като буташ възпълния човек, при саботьора едва ли това ще се промени, защото единствената разлика при саботьора е, че знаеш, че възпълния човек е саботьор, който всъщност е саботирал релсите на влака и той е причината за това... Той е причината за това да има хора там и така. Просто единствената разлика е, че при саботьора научаваше той е отговорникът за ситуацията.
И сега както може да се досетите, тук интуициите започват да се разминават при другите хора и някакси вкарването на отговорност променя нещата. Да. Някакво възмездие. Да. Наказание. Точно така ретрибутивизма, нали, който някакси, когато го чуем като етическа позиция, не ни се струва много смислен, изведнъж в този момент се оказва, че е интуитивен. И накрая има така възпълният човек и бомбата, като всъщност са дадени едни определени условия, при които този въпросния саботьор го хващат в последствие, започват да го разпитват и се оказва, че той е заложил бомба на много оживено място и те питат, можем ли сега да го измъчваме. Но ти понеже така начин нямаш проблем с измъчването на хора, тук също ще бъдеш консистентен. Идеята е, че при много хора, които правят въпросния експеримент, интуициите им започват да се разминават. Тоест, много хора биха казали, че измъчването на хора по принцип е погрешно, но след това, примерно, когато се сблъскат с конкретния казус с саботьора, биха казали, че... Това идва повече от... смисъл, защото така поставим въпроса, дали някога може да е допустимо. То буквално ти трябва един случай да е от... Нали, плюс безкрайност други случаи. Така и от там нататък това значи, че е допустимо. Децит. Това е просто чисто някаква формална логика. Да, абсолютно. То това е цялата игра с възможните светове. То затова се работи с казуси в философията, защото ако намериш казус, който да действа като опровержител, дефиницията ти отива на кино. Няма как да не намериш. Ако дефиницията ти за моралното добро е такова, което максимизира общата полза, нали, и така. Ако намериш един казус, който не е така, иначе това просто не е добра дефиниция за морално добро. Примерно Стоян няма такава дефиниция за морално добро. Не, само казус имам, да. Това е само деонтология. Чисто партикуларизъм. Парче по парче. Ами в крайна сметка, виж как правото как се прилага. Има ли някой, който може да... Има едни тълкователни решения, които се опитват да го приложат така ангро на едро, генерално. Има закон, бе. Чакай сега, нали? Добре, ама как се прилага закона? Законът ти е казал някакво правило на поведение, ама то седи в текст. Нали, някой трябва да го предвижи и да го превърне в реалност, т.е. да въздейства върху факта. И това става. Примерно. Но това става, както се казва, адхок. Каквото и да си говорим за тази генерализация. Разбира се, това е засилване на тезата, защото аз по-скоро искам да отправя една провокация към правото. Нали, то е ясно, че генерализира, обобщава правните норми. Нали, не случайно са абстрактни правила за поведение. Така се дефинира. Т.е. те са абстрактни. Но работят непрекъснато с конкретни факти. Т.е. нали, винаги става въпрос за конкретен казус. Право приложено извън казуса, каквото и чудовище. Нали, няма такова право. Има казус. Има човек, който нали, в момента седи пред вратата на закона, както на капка и чака нали, да влезе. В смисъл... Не такова, заето. Да, тя е отворена вратата там специално пред закона, но така или иначе, но той не влиза, защото е респектиран от съдията. Тази пазачите. Стратегия може да се прилага във всички области, в които работим с казуси. Да. Между другото, ако щеш дори в строги научни дисциплини, нали, пак може да се работи на парче. Въпросът е дали това е удовлетворителна стратегия, нали, сега в крайна сметка. Защото търсим, като искаме да правим наука, все пак се опитваме да стигнем до някакви нормативни, по-генерални твърдения. Нали? Ако не можем да стигнем до такива, толкова по-лошо за... Да, закрихме философския, да не закриваме и юридическия факултет. От два стола. Не, аз философския не възнамерявам. А в този разговор за изкуствения интелект аз просто не мога да се включа. Нали, аз може би от много малкото философи, които не се занимават с изкуствения интелект в момента, имам чувство, че всички се занимават с изкуствения интелект. Ами, наистина имам чувство, че масово колегите започнаха да се занимават с изкуствения интелект. Аз нямам тази компетенция. Нали, просто не се чувствам готова. Аз това чулих, дали няма, както има изкуствен интелект, защото интелекта. Ето, даже в Бергсон, на която не стигнахме до нея, но нали, какво се случва? Интуиция и интелект. Нали, ние вече имаме изкуствен интелект. Абе, имаме ли изкуствена интуиция? В смисъл, защо не се проблематизира тази женска ин страна нали, в нали, цялото това денатурализиране? Тоест, интуицията, като че най-май не влиза в тази тема, която ти каза, нали, съвсем правилно, че в момента е много на мода. Нали? Иначе интелекта отдавна вече изкуствена интуиция, твоето и па нещо. Нали, тоест, моят голям въпрос на този отворен на друг разговор, може да има изкуствена интуиция? Като ми дефинираш интуиция, ще кажеш дали може да има изкуствена интуиция. Чакай първо да разберем какво е интуиция, че да кажем има ли интуиции. Ма чакай сега, той също е за интелект. Кой може да дефинира интелект, обаче говорим за изкуствен интелект. Да. Не, в някои дефиниции, където сега минахме, има изкуствена интуиция. Еми, смисъл, в това, което казахме,
в примера с асансьора, security и така нататък, имаш неща, които не са обследваеми. В смисъл, не можеш да кажеш, нали, вследствие на какво получаваш дадения резултат, обаче го получаваш и това ти е по дефолт по-голямата част от изкуствен интелект и изкуствена интуиция. Мисля по този начин. Тоест може да направиш като статистически модел, реално, и да е чат GPT intuition. Да, то ти е... Интуитивен чат. Ако ти е black box в някакъв смисъл, ти е по-често... Ние те първа всъщност... То няма ли израз intuitive artificial intelligence или нещо такова? Тоест не се ли приписва някакъв intuitive? Ами ето трябва да питаме нашите колеги... Не знам, нямам никаква представа, аз просто... Не, така... Дивен има за сега. Трябва да питаме нашите колеги от Агент 001, Никола Толечки и Константин Василев, които са нашите шефове на изкуствения интелект. Най-добре хората, които разбират от това да се намесят тук. Защото... Ето тогава ние какво правим? На цяло смисъл ние. Какво говорим тук, Стояне? Нямам идея. Ти ако нямаш идея, айди, мореца. Ние се говорим. Тъй като лека-полека доближаваме втория ни час в серия експерименти. Аз имам деструктивно влияние в този подкаст. Интуитивно трябва да разберем по решението, да спрем. Мисля, че моята интуиция до вечера ще работи активно. Добре, еми... Благодаря ти, че отново беше с нас в нашия интуитивен разговор. Ох, удоволствие беше, да. Удоволствие беше така интересно предизвикателство. Не, тази тема с съдията трябва наистина да я помисля, защото ето и аз си намерих казус, който да си интуитивирам до вечера. Има. Ами също тогава да благодарим и на нашите зрители и слушатели, които бяха с нас. Да се надяваме, че малко морални дилеми за така за полза. За отскок. За отскок. Да, са ви били интересни. Това, между другото, Стояне, ако си сещаш, ние с тролли проблем нещо. Може би нещо, от първите епизоди. Беше един от първите ни епизоди, така че ето, ако искаме да закрием Вокса утре. Сега е момента. А, ти трябваше да кажеш, ами значи не беше честно тогава. Аз не ти тествам интуитито, защото ти знаеш експеримента вече. На гласа на работа. Не е искрен, ама... Трябваше да по-пробваме с някои от другите тогава. Напълно искрен в интерес на истината. Напълно. Да, предполагаемо. Благодарим отново на нашите зрители и слушатели. Ако имате други неща, които искате да заходим като теми, които са приближени, нали, към евентуално експерименталната философия в случая, или други неща, които на вас са ви интересни, можете да ни ги предложите в Facebook, на страницата ни RatioBG, в Instagram на RatioBG или в нашия Discord сервер в канала на Vox Nihili. Също така можете да го направите и по мейл всъщност на info@RatioBG. Ако пък искате да ни подкрепите по някакъв практичен начин, можете да го направите на Ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.